Да се изправим. Слава да бъде на името Ти, триединни Боже, Отец, Син и Светия Дух, поклон на името Ти. Събрани сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Иисус Христос. И Те молим, Отче Святи и Праведни, да погледнеш милостиво към всеки един от нас. Да ни помилваш, да ни благословиш, да ни утешиш, да ни цериш, слава да бъде името. Господи, молиме Те, Исусе, да присъстваш на това събрание според Твоите обещания, че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти си там. Молиме Те за Твоята благодат, защото без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Благодариме Ти за Божието Слово, което е дошло до нас, за да знаем и да вярваме, че по благодат сме спасени. Това е дар от Бога, подарък, спасение, вечен живот. Благодариме Ти, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Твоето ръководство, Душе Святи, и според обещанията Ти, че на нашите събрания ще има и небесна телевизия и Ти ще изобличаваш, ще насърчаваш, ще насочваш людите, за да се каят, да се отърсват от греховете, за да се приближаваме по-близко и по-близко до Тебе. Господи, молиме Те, дай ни да разбереме, да усетим, че Ти ни познаваш по-отделно, че знаеш за всеки един от нас нашите проблеми, които идваме и носиме пред Теб. Помогни ни, Господи, Ти да ни познаваш и ние да Те познаваме, за да не стане така, че в крайна сметка да кажеш, не Ви познава. Затова Те молиме, Господи, дръжни близко до себе си. Изобличавай ни, когато се отклоняваме наляво или надясно. Връщай ни на тесния път, връщай ни пред тесната врата. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за подобни събрания в този град, в цялата ни страна. Господи, измили се за народа ни. Ето тия градушки, които са изсипали в Ловеч, 30 см град. И градушките, които беха и над София, са предупреждения, защото е записано в Твоето вечно слово в Езекиил, че градушките са приготвени за наказания на неверните и на уния, които се отклоняват от истината. Молиме Те, помогни нашия народ да се свести и да се опомни, защото народа ни загива от липса на знания, но и от липса на сила да скъса с греха, да отсече греха, да отхвърли греха от себе си, от дома си. Помилвай ни, Господи, и опази това събрание от лъжехристи, от антихристи, от магиосници, от окултисти, от еретици, които се опитват да прокарват своите лъжливи учения между християните. Разкривай ги, изобличавай ги, Господи, пази чадата си от вълци, облечени в овчи кожи. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи, благослови хвалението ни, благослови молитвите ни, благослови говоренето ни, благослови слушането ни, смъмри всеки нечестив дух, всеки дух, който приспива слушателите и ги разсейва да мислят за неща, които са суетни, лъжливи и измамни. А единствено, както някога Ти каза за Мария, Мария избра добрата част, която няма да й се отнеме. За много неща се грижиш, Марто, но едно е полезно. Да слушаме Словото Ти и да го вярваме и да го изпълняваме. Поклон на святото Ти име. Амин. Слава на Бога. За двама и трима, където каза, хилядно множество се вижда.
Аз това, че народът загива от липса на знание, народът не иска да знае. Това е много страшно, че народът не иска да знае. Не иска. Когато му заговориш, да... не ми говори, няма нужда. Не ме интересува. Да си хапна, да си пина, после не ме интересува. Но после ще видиш да си хапна, да си пина. Кажи, просто. Значи в началото на молитвата нещо подобно в формула Цепелин. Цепелин. Е така и се върти. Да. После мисля, че за изобличаването, когато казва изобличаване, нещо спираловидно. Спираловидно. Ами, ще дойдат изобличения, да, това е. Защото народът загива, това е положение. За лъжи христите, значи нещо първо подобно на сешуар и след това премина във формата като на морско конче или на дракон, някакво такова животно. Еми, те се правят на свети водини напити лъжеучителите, представят се за такива зинаки, за да могат да подмамат хората, за да могат да ги отклонят от пътя на истината. 299. Цар Бавян. 299. Е, браво бе, брат. Не, ще ги да я предложа я. Тя ми звучи от сутринта. Не, има тя, ето я, тук ще му отворил. Читах цвета, прочитах цвета, прочитах сега, а много се пея дене и нощя. Понеже сега аз съм Цара Бавян. 299. И 354. 6. И 6 има. Времето вече наближава.
Тебе, слава на наші та. Слава, очі ти влас, уж тебе синта. Слава, очі ти спас, отець на вечно стас. Слава, алілуя, на милості спас. Ні отця, кроме нас, о посрешним все. Там призводили безсмертні, безсмертні все смені. Там всічки вернішся в раза, мир, радость і покой. Там болесть ніште ісчезна, стені према. Ти влас, той ж тебе син та. Слава, наші ти спас, отець на вечно стас. Слава, алілуя, на милості ми спас. Слава, очі ти влас, той ж тебе син та. Слава, наче ти спас, отець на вечно стас. Слава, алілуя, на
всички верни ще влязат мир, радост и покой, скръб, болести ще изчезнат, ще ги премахне Той. Един брат ми постави така въпроса. Ами, ако нашите роднини ги няма там, какво ще правим? Как ще се чувстваме? Нали тук казват, че ще има само мир, радост, покой и, така, и такива неща, за които апостол Павел пише, че на ум на човек не е дохождало, ухо не е чуло и ухо не е видяло това, което Бог е приготвил. Какво ще стане, ако нашите близки ги няма там? Ще чувстваме ли ние тяхното отсъствие? Ами ще чувстваме, ще знаеме, но ние се надяваме на това, което Господ каза, или по-право апостол на тъмничния: повярвай, ще спасиш ти и целият ти дом. А Господ каза на Захей: днес стана спасението на този дом. Не само на Захей, а на целия дом. И така Бог взима една душа, спасява я и чрез нея започна да работи за спасение, започва да работи за спасението на целия дом. Ние обаче поставяме прегради, пречки и казваме: ако не говори език, няма да влезе. Ако не се кръсти в течаща вода, няма да влезе. Ако не е от нашата църква, няма да влезе. Ако не почита папата или някои там кардиналите, няма да влезе. Това са все човешки неща, които човеци са се поставили и казват: няма да стане. И тия неща човеците умишлено са ги разделили. Аз затова се спирам тук, че сега чух, нали, че днеска от 5 часа ще има някое предаване по там националната телевизия, за това, че Православната църква обявява католиците и всички протестанти за еретици. И какво става? Сега новите богослови православни казват, че нямало да има огнено езеро. Нямало да има. Исус казва: не бойте се от оня, който убива тялото, а бойте се от оня, който като убие тялото, има власт да хвърли в огненото езеро. И сега излиза, че Исус Христос лъже, защото те са решили сега някои там, че няма да има огнено езеро, няма да има проблеми, Бог щел да спаси всички, даже щел да спаси и Сатана. Е, кой е това? Ми ерес! Ерес, каква ще да е? Дали е католическа, дали е адвентна, дали е 50-на? Ерес! Щом се отклоняваш от Словото Божие, това е ерес. Това е ерес. И кой излиза? Че всички съществуващи на планетата църкви и деноминации са ереси. Защото едни са отклонили насам, други са отклонили натам. Ето, нека да ми се сръзат, кои искат баптистите, но трябвало човека да се спаси и тогава ще го кръщава. Докато Исус казва: който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А те казват: ако бъде спасен, тогава ще го кръстим. Еми, това е отклонение. Обаче, така го разбират хората, но това не значи, че тия хора сега Господ всички баптисти ги прати в ада, защото техните учители са изкривили тук нещо от Словото Божие. Същата работа е за който не говори език, няма да влезе в небето, защото там се говорило в небето на тия нови езици и Исус не знаел български примерно, а аз знам, че Исус на мене ми каза: на български език между мен и Ванга няма нищо общо. На български език!
Между мен и Ванга нема нищо общо, това са две различни неща. На атеистите, антихристите Ванга не им преча, аз им преча. На български език. И така, защо го казвам? Защото така пише апостол Павел, желал би всички вие да говорите на езици, но не всички говорят езици, не всички са пророци, не всички са учители, не всички имат и цели, не всички, но всички са Христовото тяло, всички са клетки от Христовото тяло. И за нас е важно дали сме ние в Христовото тяло, а не дали сме в тая оная деноминация, дали сме в това вероисповедание или по това вероисповедание. Това го повтарям, защото ви казвам от опит аз знам, че в небето има православни, има католици, има баптисти, има педесятни, има методисти, има конгрешани, има които аз знам, че те са там вече. Че те са там, защото Господ ми открил, че са там. Само сме ние, кои сте само вие. Знаете ли кои сте само ние, фарисеите? Благодарим ти, Господи, че не сме като другите човеци. Ние сме и нема други. Благодарим ти, че не сме като другите, особено като този митър. Защото митъра, той па не е бил никакъв. Нито е юдей, нито православен, нито католик. Само се бие в гърдите и вика, Господи, прости ми, на мен е грешника. Имаше една жена в Долно Камарци, Мария Пижова се казваше, тя беше най-бедната женица, най-големата си ромашия, плезнала там в църквата, удра си също като митъра, гледа нагоре, наведе се, моли се, Господи милост, Господи милост, хората я презираха, целото село гледаше на нея с презрение. А аз си помислих, Господи, не знам дали ще бъда в Твоето небесно царство, не знам кой ще бъде там, дали православни, дали католици, дали педесятни, дали баптисти, но за тая жена съм абсолютно сигурен, че бъде в небесното царство. Толкова прилича на бедния Лазар и на каещия си митър. И тогава усетих, аз страдах от стомашни проблеми. Постоянно ми бреше и ми гореше тук и в стомаха, и в устата, хранопровода. И тогава усетих, когато казах тия думи, не се молех. Една ръка мина тук по главата ми надолу, направи един кръг, цялата коремна област и каза так и извади болестта. И от тогава не съм усетил болка в стомах. Защо? Защото казва Исус, ако Словото ми пребъдва във вас, ако Той е тук в главите ни и в сърцата ни, каквото и да поискате. Но аз не съм поискал изцерене, а Той ме изцери. Той ме изцери. И сега ние сме всички други, ще ги пратиме в ада. Нема да стане така. Нема да стане. За мен е важно, казва Дейвид Улкерсън, само едно нещо. Написал съм повече от 30 книги. Създал съм не знам колко църкви. Църквата там на каква беше? Скоер. Е, хиляди души. Слушат го по целия свят, търсят го по целия свят. И той казва, само едно нещо е важно за мен. Когато застана пред Исус, той да каже, Дейвид, аз те познавам. Това ми е достатъчно. Само да не каже, ти кой си, не те познавам. Не те познавам. Това е най-страшно. Това е най-страшно. Когато Господ ми говори на сън и каза излез и говори на този народ, защото този народ загива от липса на знание. И ние виждаме, че около нас народа загива от липса на знание. Не знае, не разбира, тича по врачки, тича... Его, сега виждаме, нали, хора, интелигенти, образовани, депутати казват,
Не, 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 ние вярваме на хомеопатията. Абе, хомеопатията е окултно, бе, ще се не товарите, децата ще пищат нощно време. Не, ние вярваме на хомеопатията. Какво е това? Липса на знание. Липса на знание. Един брат ми се обади по телефона преди 30 години или преди не знам колко завършил библейско училище и сега сънувал сън, че му дават диплома, че е завършил. Какво значи? Еми, значи, че трябва да изглежда проповядаш. Преди 30 години си завършил библейско училище, проповядвал ли си благове? Не. И какво? Защо го завърши това библейско училище? Защо? Да имаш диплома и да се хвалиш. Аз съм завършил библейско училище. И какво като си го завършил? И Господ иска да излеземе и да работиме, да вършиме някаква работа, защото иначе ще каже, не ви познавам. Не ви познавам и това е много страшно. И когато аз се съпротивлявах и казвах, Господи, нека да проповядва и да отиде брат Никифор да говори на хората, защото той е по-така оправен. Никифор да мълчи. Брат Георги да говори. Георги да мълчи. Еди кой си да говори? Той да млъкне. Ти излез и говори на този народ. Господи, дигнах ръцете си нагоре. Защо аз да говоря? Защото ти добре ме познаваш. Е това, аз го познавам. А той дали ме познава? Надявам се, че ме познава. За да каже, излез и говори. И от тогава се изправиха много хора да ми изпречиха да не говоря. Обаче винаги нещата се отварят и Господ ги нарежда. И това да бъде нашата цел, Господ да ни познае и ние да го познаваме, да се познаваме лично с Господ Исус Христос. Не да се препираме кои сме ние, баптисти, методисти, православни. Сега обвиняват всички за еретици. И какво ще стане? Много ще станат велики. И там се боричкат в Александър Невски, защото са пръснали хляба, който се раздава за Господната вечера, са го раздавали там по площада на Възкресение Христово и хората са го пускали и са го тъпкали и тия свещеници казват, това е светотатство, това е кощунство, ние се напуснем църква. И остава само един, който дали е така, не знам, Господ знае. Но аз искам да ви кажа нещо, нали, брат Куличев е между нас, той може да ни бъде като баща, във вярата, защото е на 90 години, а и една отгоре, но трети път се обръща чашата тук и се катурва чашата и се разлива вино. А аз имах едно видение на предната Господна вечер, че от небето една тънка струя кръв слиза върху чашата. Една тъничка струя кръв слиза върху чашата и се чу глас. Внимавай! И бутнахме те там с брат Христо или с Колича. Моля? Бутнахте чашата и трети път бутате чашата. И се казва, това е вино. Ама не е вино. И аз го казвам, за да внимават. Освен това, моля ви се на следващата Господна трапеза, тук да има мокри кърпи. Хората, които ще късат хляба и ще раздават да си измият най-малко ръцете и да си избършат. И тук вземете едно роло, бе. Колко струва едно такова роло кухнето? Колко струва едно роло? Колко стотинки? Един лев и една кофа и хората като се измиват ръцете да се избършат, ръцете и да пърдат в кофата.
Толку ли сме сиромаси за един леп да купиме едно кухненско роло? Защо то повечето от вас ходите до туалетната и оттам имате и взимате от хляба, тялото Христово? И какво правиме? Подценяваме, ми си мислиме нищо не. А тия свещеници там казват, напускаме църква. Ако тоя човек остане в църква, където разнасяше тялото Христово, вики хората го тъпчат. Защо? Защото не си даваме сметка, не си даваме сметка какво става в духовния свят. Аз го вярвам, че това видение от Бога. Една струйка кръв. И ние се молиме, благослови освети тая чаша, той я благослави освещава, но той казва, не я. Това е моята кръв, която за вас се пролива. Който не пие кръвта ми, нема дял с мене. Той го казва. И сега професори, доктори, богослови. Ама как бе, той още не беше умрял бе, това не беше неговата кръв бе, това беше само една чаша вино. Това беше една чаша вино. А какво значи това бе, господа богослови? Това значи, че не вярвате. Това значи, че не вярвате, че сте плътски човеци. Искате да си го обясните по такъв начин. Снощи гледах едни пеперуди, много интересна история с пеперуди, хиляди пеперуди в Мексико, които снасят яйцата си и умират. И от тях се излупват нови пеперуди, които отиват на 10 000 км далече горе в Канада. И там живеят и създават 4 поколения. И четвъртото поколение тръгва от Канада и отива в Мексико, там къде. И сега учени така, чудна е природата. Та природа, как ги е направила тия пеперуди? Учените. Как ги е направила та четвърто поколение да знае прадядо му къде е бил в Мексико? Вместо да каже, чуден е Господ. Чуден е Господ. И по-натам за риби и за други неща се чудат как възможно тия риби да ходят оттам и знаят и потомството им знае къде да минат и къде да отидат да хвърлят хайвера си. Ами защото страшно и чудно Господ е сътворил Вселената. И във всеко животинче е поставил да има знание и разбиране. А ние, ами той още не беше пострадал, как така, това е моята кръв. Еми това е неговата кръв. Това, щом той го казва, нали, знаете за един брат, който го попитали, ма как е възможно, викаме, една голяма риба да глътне, вика Йон. Как е възможно? Възможно ли? Да. Възможно, има такива грамадни риби, че не е Йон, ми може цели лодки с хората гълта. И брата отговорил, така пише брат в Божието Слово. Ако пише, че Йон е глътнал рибата, аз ще и да проповядвам, че Йон е глътнал рибата. Ние трябва да го вярваме това Слово. Ако не го вярваме, какво представляваме? И понеже ние сега ще четеме Галатяните, първата глава, и много хора страдат, страдат, пронизват се с много страдания, тъкмо защото се отклоняват в други учения. Защото приемат други учения. Вие знаете, че след промените в България се появи едно модерно учение от Америка, че християните трябва да бъдат проспериращи. Всеки християнин милионер. Това ли е казал Исус? Не. Това ли говори Исус? Нема нищо против, нямаме нищо против хората да бъдат материално добре, да си имат добра квартира, да си имат добра работа, добре платена, да имат хубава кола, да имат и вила, където да ходят, ама не там да ходят да садят домати и картофи като мене и да се събралесват, ами да отидат там на почивка. Всичко това е добре, но когато това стане цел в живота на християнина,
Той казва, молиш ли се, брате? Немам време. Четеш ли Словото? Абе, немам време. Немам време. И накрая Господ ще каже, ими ти немаше време, аз не те познавам тебе. Не те познавам. Затова сега ще прочетеме Галатяните първата глава. За да чуеме какво говори апостол Павел на църквите в Галатия. Павел апостол не от човеци, нито чрез човек, но чрез Исуса Христа и Бога Отца, който го е възкресил от мъртвите. И всичките братя, които са с мене към галатийските църкви, благодат и мир на вас да бъде от Бога Отца и от нашия Господ Исус Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящия нечестив свят. Според волята на нашия Бог и Отец, на когото да бъде слава до вечни векове. Амин. Чудя се, как ви така скоро преминавате от този, който ви призова чрез Христовата благодат към друго благовестие, което не е друго благовестие, а е дело на неколцина, които ви смущават и искат да изопачават Христовото благовестие. Но ако и самите ние или ангел от небето ви проповядва друго благовестие, освен това, което ви проповядвахме, нека бъде проклет. Както казахме и преди, пак го казвам и сега, ако някой ви проповядва друго благовестие, освен това, което приехте, нека бъде проклет, защото на човеци ли искам да угоднича сега или на Бога, или искам да угаждам на човеци. Ако угаждах още на човеци, нямаше да съм Христов слуга. Защото ви известявам, братя, че проповядваното от мене благовестие не е човешко. Понеже аз нито от човек съм го приел, нито съм го научил от човек, а чрез откровение от Исуса Христа. Защото сте чули за някогашното мое поведение в юдейската религия, как прекомерно гонех Божията църква и я разорявах. И напредвах в юдейската религия повече от мнозина мои връстници, между съотечествениците ми, и бях много ревностен за преданията на бащите ми. А когато Бог, който още от утробата на майка ми беше ме отделил и призовал чрез своята благодат, благоволи да ми открие сина си, за да го проповядвам между езичниците, аз не се допитах до плът и кръв. Нито възлязох в Йерусалим при онези, които бяха апостоли преди мене, а заминах веднага за Арабия и пак се върнах дома. Тогава след 3 години пристигнах в Йерусалим, за да се запозная с Кифа и останах при него 15 дни. Друг от апостолите не видях, освен Господния брат Яков. А за това, което ви пиша, ето пред Бога ви уверявам, че не лъжа. После дойдох в сирийските и киликийските страни и лично не бях още познат на Христовите църкви в Юдея, а само слушаха, че онзи, който по едно време ги е гонил, сега проповядвал вярата, която някога разорявал. И славеха Бога заради мене. Амин. Това може да седнете. Първо апостол Павел се представя кой е, какъв е, че не от човеци е приел благовестието, а от Бога, от Господ Исус Христос и е бил
научен от Бога, като ние четахме в Коринтяните, че след 14 години е отишъл при апостолите, за да сравни неговото благовестие с това на апостолите и е намерил, че то не се различава по нищо, а е бил директно научен от Святия Дух какво да благовества, какво да проповядва. Какво да проповядва? Но те, галатяните, са се отклонили. И по-натам ние ще разгледаме в посланията, че като са приели Святия Дух чрез послушание на вярата, сега са дошли от Йерусалим едни учители, които ги карат да пазят закона, карат ги да се обрязват, карат ги да дават десятък, за да влезат под закона, който самите те, които го проповядват, не го спазват. И така, като се отклоняват, какво става тогава? Ако можем да се спасим с пазването на закона, с даването на десятък, с обрязване, тогава, защо е дошъл Исус? Тогава Исус Христос не ви ползва. Ако си въобразявате, че спазване на закона, обрязване, даване и други неща, се спасявате, Исус Христос няма да ви ползва. Защо? Защото спасението е подарък, дар от Бога. И Исус ни го подарява подарък чрез вяра. Чрез вяра получаваме спасение. Е, след като сме получили това спасение и той е голям дар, какво трябва да правим? Ами да се радваме. Да се радваме, обаче редно ли е след това да затънеме в калта и в греховете, след като ни измил с кръвта си и да живееме в грехове? Редно ли е да греша ли, за да се увеличи благодата? Да не бъде! Да не бъде! Вижте колко страшно е това. В синодалният превод е, който ви проповядва друго Евангелие, дори ангел от небето, да бъде анатема. Анатема отлъчен от църквата. За вечността и обречен на унищожение. Това значи анатема. А тук е проклет, ама и проклятието не е лесна работа. Човек да бъде проклет за това, че проповядва друго учение. И затова апостол Яков казва, не ставайте мнозина учители, да не получите по-големо осъждение. И ние виждаме как мнозина се напъват да стават учители и учат криви неща, и после идват тук и пищат. Нали видяхте го, брат Павел? Колко пъти сме му говорили, не говори тия неща, бе, човек, ще закъсваш. Не, не, аз съм убеден. И сега си убеден, ама аз сега. А какво да правим се? Убеден си. Бехме в Русе и им казваме там на тия проповедници, защото се ги е нападнал страх. Страх! Проповядват Евангелието, учители. И там пастира казва, разпадаме се. Какво става тук? Откъде е този страх? Ами от дума на дума, от дума на дума и стигнахме до братята на Исус. О, ние сме убедени, че ги е родила Дева Мария. Ма как ще ги роди Дева Мария, бе? Тя е дева. Тя е девица, как ще ги роди? Ние сме убедени, ние трябва да се убедим. Ние трябва да проверим сега във всички, нали, на всички езици. Проверявайте, ама там ви е проблема. От там ви е проблема, момчета. Не, ние знаем. И затъват, защото не знаят, защото не са изследвали, защото не са проверили. Не са проверили, а така, както казва народа, говорят на ешлиме и попадат под проклятие. И попадат под проклятие и се чудат после откъде ни дойдоха шамарите. Ама как може? Ама какво става с нас? Ами става. Става, защото
Говориме нешта които не сме проверили, не знаеме, отклоняваме се от пътя на истината и тогава затъваме и се чудиме откъде ни идват проблемите. Освен това, не може след като човека е новороден да си живее в греха и в мърсотията. Не можеш. Защо е новороден? Защо? Нали е станал ново творение? Кво значи ново творение? Какво става с новородение? Некои проповядват, че това става в един миг. Нали? Вървиш напред, кръгом, обръщаш се, нали? Бил си с гърб към Бога, с гърб към Исус и се обръщаш на 180 градуса и си готов от новороден. Други считат, че това става незабелязано след като човек започва да чете Словото, да посещава църквата, започва да се моли и самият той не усеща кога се е променил, кога е престанал да псува, кога е престанал да пуши, кога е престанал да взима наркотици, кога е престанал да гледа порнография, защото се е гнусил тия боклуци. Кога е започнал в сърцето му да се бунтува срещу всяко лицемерие, срещу всеки грях, да го отсича, да не годува. Кога е станал? Когато вече е новороден. Когато вече се е родил и е станал ново творение. Той е ново, той самия се чуди, нали, че това се е случило с него. Но не може да останеш в калта и в греха, и в мърсотията и да кажеш, аз съм новороден. Какво каза на Никодим Господ? Ако не се родиш отгоре, не можеш да влезеш в небесница. Ако не се родите от вода и дух, не може да влезете. И тук е тълкованието, нали, на Божия църква. Ако не бъдеш кръстен със Святия Дух, но тук става въпрос за новорождение, а не за кръщение. И понеже ми се обаждат по телефона и вчера и онзи ден, кръщението със Святия Дух осигурява ли ни спасението? Не! 100% ви казвам, че не ви осигурява. Кръщението със Святия Дух е заслужение! Кръщението ви даде да служите, да говорите езици, ако има някой да тълкува, да пророкувате. Обаче и в небето ще има такива, които са говорили езици и в ада ще има такива, които са говорили. Аз съм сигурен, защото познавам два бивши пастири, за които Господ ми откри, че са осъдени. И те говореха от амвона на чужди езици. Те говореха, но са били предатели. Но са били предатели. Тук искам да се спра на това, понеже, нали, наближава 2 юни, Деня на Ботев, на Ботевата чета, нали, разбиването и избиването, и се твърди, че маса българи са ходили пред турците и са предавали четниците, които са били разпръснати из България. Предавали са ги. Е, тия православни християни ще отидат ли в небето, които са предали четниците и четници са били изклани и избити? Ще отидат ли в небето? Аз чух тия думи от небето като гръм. Наказанието за предателство е смърт. И нито песните, които ми пеят, и нито проповедите, които ми проповядват, и нито молитвите, с които се молят, ще им помогнат в съдния ден. Наказанието за предателство е смърт. И цел живот проповядваш и накрая станеш информатор и предател, или предадеш братята и сестрите и казваш, да, ама аз, нали, съм завършил библейско училище, аз съм един, кой си аз? Отклонение, отклонил си се. Отклонил си се, защото си предавал Божия народ. И си се съгласил. И си се съгласил да се проповядват лъжливи учения. Да се проповядват, че
нито един православен няма да влезе в Небесното царство. Че нито един протестант няма да влезе в Небесното царство. Има ли го записано тук в Библията? Нема такова нещо. Това е лъжа, която се умишлено се проповядва и се настройват протестанти срещу православни, православни срещу евангелисти, срещу католици, едни и други да се издадем и да се избием. Защо? Защото така иска духа на антихриста, така искат антихристите. И сега аз питам тия, това решение, ако са го вземали Светия Синод, да ме чуят, че всички католици и всички евангелски християни са еретици. Искам да ги попитам, комунистите не са ли еретици? Та им служите, им се кланяте. Те еретици ли са, които говорят, че Бог не е сътворил човека? Че той е произлезнал от маймуната. Те еретици ли са или не са еретици? Пълно е Министерство на просветата с такива еретици. Но тях не ги наричат еретици. Те не са еретици. А евангелските християни, които не искат да се поклонят на той или на оня, те стават еретици. Или католиците, защото наредил бил Карл Велики да се прибави. Карл Велики наредил да се прибави към символа на вярата и Святия Дух, който от Отца изхожда и от Сина изхожда. И сега Карл Велики го е наредил. И некакъв крал там, нали, Велик. И те си карат така, по този начин, и че произлиза и от Сина, и те всички католици са еретици, според нашите тълкования и разбиране. Но има католици, които светят небето, защото са били мисионери по целия свят и са обърнали и Африка, и Азия, и Америка, индианците, и са били изклани заради вярата, сигурно сте чели книгата Аука, знаете какво става там. И ние си мислиме, че Господ само за тая дума ще ги прати всичките в ада. Добре, че не ни слуша, защото ако ни слуша нас, ще ни остави само ние да бъдеме в небето. Но е много страшно да се проповядва друго благовестие. Затова повтаряме тук от амвона. По делата, изисквани от закона, няма да се спаси нито една плът, запомнете го. По дела, изисквани от закона, събиране на десятък е дело, изисквано от закона, запомнете го. Дело, изисквано от закона. И това проповядване е друго благовестие. И оние, които го проповядват, ще се изпарат в съдния ден. Защото са грабили от народа с тия десятъци. Аз видях една жена да стои на вратата на Бачо Кюри и да плаче с две патерици. Защо плачеш, бе, сестро? Не мога да си дам десятъка и сега ме наругаха. Кога ще си дадеш десятъка? Кога си дадеш десятъка? Ние не говориме да бъдем стиснати за Божието дело. Давайте! Давайте и ще ви се даде. И сами виждат. Тук нема десятък. Но се събраха 1200 лева, за да се дадат за операциите на Давид. Събраха се от тия хора. Тук 1200 лева. Е, нема да се съберат 1200 лева да ми ги дадете на мен, аз да си направя там вила или нещо друго. И си купа нова кола. Нема да даде Господ. Няма да даде. Но за случай в момента има нужда и Господ подбужда душите на хората и те дават. И ние не казваме, не давайте. Не давайте. Ето, повече от 50 години съм по амвоните, по църквите, не съм чул нито един път да се проповядва това слово да се чете. Симоне, от кого царете събират данъци? От синовете или от чуждите? Това чули ли сте го по амвоните, някой да го каже? И нема да го каже.
И Симон каза, мисля, че очужди. И така синовете са свободни. Към свобода ни е призвал Господ. Да даваш колко искаш, но не да си под закон, защото законът е мачка. Ето това е другото благовестие. Тогава е било да се образват. Сега е давай десятък. Давай десятък, иначе ще бъдеш отпълнен. И също тия модерни сега учения. Модерни учения за просперитета. Нема такова нещо. Такива ли беха апостоли? Милионери. Милионери, проспериращи. И това става цел в живота на християните. Трупат, събират. И за къде го събират? Некой беше казал, това, което раздадеш, ще го намериш в небето. Това, което запазиш, ще го загубиш. И кога става така, че хората започват да проповядват друго благовестие? Когато искат да угаждат на човече. Когато искат да угаждат на негово светейство патриарха и тогава такива човеци ще говорят, че евангелските протестантски християни и католиците са еретици. Други, които искат да угаждат на светия отец папата, те пък ще говорят, че православните и протестантите са еретици. Те така ще говорят, защото ще угаждат на човеци. И когато отидат в баптистката църква и започнат да проповядват, там ще кажат, че човекът трябва да бъде спасен, за да бъде кръстен. Спасен. Чували сте за Митко Подгорски? Пастир Митко Подгорски има голяма църква в Сандански. Сина му не е кръстен. Сина на Подгорски не е кръстен. Защото не е спасен. Той не е кръстил сина си и говори за баптизъм, за кръщенете и така нататък. И не само те, аз съм свидетел на хора тук в баптистската църква. Синовете им на 18 години, чудесни момчета. Абе, кръстете ги! Пастира казва, че не са спасени. Като се молят пред мене, застанали, молят се, абе, благодат, сила, абе, кръстете тия деца, бе. Сега късно е. Вече е късно. Абе, вие защо не си кръстихте децата? Ами, те трябва да решат. Отидаха по Америка, върнаха се. Единият станал будист. Знаеш ли какво значи да станеш будист? Вероотстъпничество. Това значи. Майка му ми се обажда, моли се за него. Няма да се моли. Той е вероотстъпник. Как ще се молим за вероотстъпник? Ма Господ да му отвори, ма да му отвори. А защо не го кръстихте? Защо чакате? Защо? Ето ви други учения. Други учения има България пълно с християни, които, не говоря за вас, които се препират с мен и казват, ама брат Петре, ти много ли си сигурен, че няма прераждане? Ма сигурен съм, бе. Ама сигурен съм, че няма прераждане, защото има възкресение. Сигурен съм. Оние, които проповядват прераждане, са под проклятия. Те са под анатема, нека да го чуят и да знаят. Пълно е в Народното събрание с дановисти. Пълно е в телевизиите с дановисти и такива, какви беха, будисти. Пълно е в националното радио с хора, които очакват да се преродат в бъдещия си живот да бъдат министри и президенти. Ама няма да стане. Няма да стане. Ще бъдат такива, на които дявола беше казал на брат Димитър. Тук ли си брат Димитър? Не го виждам. Вземи едно шило и го заби в корема на Димчо. И тогава в ада ще бъдеш на много добро място. В ада ще бъдеш на добро място. И тук с една на първия ред
Мразя Димчо и теб те мразя. Кой говори? Говори Сатана. Защо? Защото беше си сложил в къща това шифъра на Леонардо. Християни, огледайте си библиотеката. Ако в домовете ми ви има шифъра на Леонардо, пътувате към ада. Ставате съучастници с богохулници и с клеветници и с хулители на Божиите свети. И лично на Господ Исус Христос. Изхвърлете ги. Това са други учения. Влизаме в дома на християни. Мъжа християнин, жената християнка, обаче детенцето пищи нощно време. Пищи и не може да го укрота. Идват психиатри и казват, ами то защото спи обърнато кошчето му на изток, нали и все едно така както погребават умрелите и трябва да му завъртите, вика, кошчето. Психиатрите им дават и те завъртели кошчето, северю, пак пищи. Обърнали го да гледа на запад, пак пищи. И ние отиваме с брат Лазар и ги питаме, гледаме на вратата на един дебелак там, такъв надул се и качен горе на вратата. А викаме, бе, братя, какъв е това, бе? Кой е това? Ма ти не знаеш ли, викаме. Ма това, вика, е Буда, бе. Ма какво прави тук, бе? Вие нали сте християни? Ма не, вика, Буда носи парички, вика. Къща, в която има Буда, там парите текат. Текат в къщата, а детето сега, като е на това да реже. И той беше някакъв подливка, че брат Лазар се мъчи да го чупи, не може, удрага там от това бордюра не става и на мен един голем камък да го удари, той се чупи. Идолопоклонство, друго учение, уповавание на нещо друго. Сега не ми се сърдете, мермерски. Абе, мермерски, ето сестра Йоанна ми каза, че е фалшив. Ама никакъв професор не е. Ама не е професор. Това са фалшиви хора. Уповавате на тях. Забравих. Забравих да ви донеса. Във вторник имаше един брат от Бургас. Математик. Изчислиле лъжата, голямата лъжа на хомеопатията. Написал, забравиха там на бюрото ми остава. Да я прочетат учените хора. И аз ви казвам, висшисти, инженери, математици, ти много ли си сигурен, че хомеопатията не лекува? Че водата няма памет? Бе, каква памет, бе? Вие се кланете на материята. Вие се кланете на материята и това е друго учение, запомнете го. Ама в Европа има цели книги, клиники, болници по хомеопатия. Знам, че има. И щом има толкова бълъци, дето вика народа да си дават парите, как нема? И ще има. Ще убират хората. Един иранец ми дойде на гости и казва, абе, много сте загубени румънците и българите ви. Защо, бе? Не ни обиждай. Гълтате тебешир, креда, пиете хомеопатия, лъжат ви, плащате им на тия, обират народа и вие гълтате и мислите, че се излекуват. Ма нали сте християни, бе? На кого вярвате вие? На кого вярвате, бе? На водата ли вярвате? На тебешира ли вярвате? На тебешира. Гълтайте, вика, продължавайте да гълтате. Какво е това? Друго учение. Друго учение. И то е духовно. То е духовно. И говорят по телевизията.
слагаш две чаши пред тебе и на едната чаша викаш, ти си много хубава вода, миличка, много те обичам, тая вода е най-хубава. А на другата чаша казва, ти си много лоша вода, не мога да те понасам. И ще видиш, че втората чаша ще се развали след 10 дена, а другата ще се освети. Какво е това? Друго учение. Друго учение. Никакви негативни думи да не излизат от устата ви. Никакви. Само хубави, само красиви, само идеални думи. Друго учение. Така ли пише Библията? Въросани гробници, розби хиднини от устата на Иван Кръстител, от устата на Исус. Розби хиднини. Какво е това учение? Говориш само красиви думи и няма да имаш проблем. Бъди сигурен, че ще имаш проблем. Няма да стане с красивите думи. Защо? Защото е отклонение от Евангелие. Защото Господ иска да се покаеме, да се промениме, да изповядаме греховете си, да оставим греховете си, а ние вярваме на едно учение, че ако говорим само хубави работи, няма да имаме проблем. Ще имате проблем. Ще ги имате. Докато не оставите греха. Оттам е проблема. Оттам ни е проблема. Макар че има няколко случаи, където Исус каза, спомняте ли си ги, когато учениците го попитаха, той е защо се е родил сляп? Поради чии грехове? Какво им отговори Исус? Той не се е родил поради негови грехове, защото те са вярвали в прераждане и са вярвали, че в миналия си живот той сега се е родил сляп, защото в миналия си живот е извършил много грехове. И какво отговори той? Нито поради негови, нито поради грехове на родителите му. А се е родил сляп, за да се прослави Господ. И същите думи ги каза за Лазар. Тая болест за какво беше? За да се прослави Господ. Не защото Лазар беше грешен, а защото Господ се прослави в неговото възкресение. За да се прослави Господ. И ние казваме, 90% от болестите са поради греховете ни. Но има и такива. Тук там некоя болест, за да се прослави Господ. Така беше с Йов. Но има и такива болести, където няма да стане изцерене. С търна на апостол Павел. Три пъти го молих, но той ми отговори. Стига ти твоята благодат. И какво значи? Ми няма да бъде изцерене. И ние се молиме тук по 100 пъти за един човек. Повтараме, повтараме, повтараме. Вие се сърдите. Ама защо пак не ме повтори тая болест? А вижте, един път сме се помолили за тая жена от Франция, се обади баща й. Тя живее в Америка, не помна, 8 години или 10 години са женени, нямат деца. Един път сме се помолили преди 2 месеца и след 2 месеца той ми се обади, вие защо не продължавате да се молите за дъщеря, за снаха ми? Ами викам, нали се молихме? Ама не бе, не я чувам вас, вашите молитви и слушам, не я споменават. И миналата седмица. Радостна вест. Каква вест? Ами преди 2 месеца снаха ми е забременела. Когато сме се молили първия път, молиме се и чакаме. И оставяме Господ да свърши тия неща. А когато сега ще се молиме в общата молитва и тук ще кажете за тоя, за тоя, за тоя, за тоя и се молим. Нали? И след това сядате отново тук и викат, еми да се молим. Ама нали се молихме сега, бе хора? Нали сега се молихме преди малко? Защо пак да се молим? Защо? Защото не сте го повярвали. Защото не сте го повярвали, че когато се молим,
в тая обща молитва Господ ще ни изцели и ще ни благослови. Запомнете това, почнеш ти да угаждаш на пастир, на владика, на патриарх, ще изкривиш учение. Ще го изкривиш, не минуй. Почнеш ти да угаждаш на Бога и да не се съобразяваш човеците, Господ ще ти помага да говориш пълното Евангелие и чистото Евангелие. Без да се съобразяваш скоро. Какво ще каже той, пък какво ще каже он? Ами да казва какво си иска. Това си е негов проблем. Защото ви възвестявам, братя, че проповядваното от мене благовестие не е човешко. То не е човешко, то е от Бога това благовестие. Ние не може да разчитаме учението на апостол Петър, учението на апостол Павел. Нема учението, бе, учението на Бога, учението на Господ Исус Христос. Учението на еди кой си евангелизатор, учението на еди кой си светия. Не може, има учение на Господ Исус Христос. И по-надолу апостол Павел описва своето ревност за отеческата му юдейска религия, колко е бил ревностен, как е гонил християните, но Бог го е избрал още от утробата на майка му и го е призвал да проповядва Божия син. И му е открил, той е благовил да му открие Божия син, за да го проповядва между езичниците. Тогава той не се е допитал до плът и кръв, защото е бил директно ръководен от Святия Дух. А по-късно, след 3 години, е посетил апостол Петър, Кифа, Петър, стояла 15 дни при него, а след още 14 години се среща с върховните апостоли и разбира, че нищо от това, което той проповядва, не е по-различно от това, което те проповядват. Макар, че те са били 3 години и половина с Исус, а той е бил 3 години в Арабия с Святия Дух и там е бил научен и се е върнал отново в Дамас. И след 14 години, след като го е проповядвал това Евангелие, разбрал, че няма разлика между проповядваното от върховните апостоли и от него самия. А затова той е отишъл при тях, за да види, да не би, да изпадне и да проповядва някаква лъжа. И да се увери, че всичко това е така. Че всичко това е, което му е говорил Господ, е истина. И тогава е тръгнал да проповядва в сирийските и киликийските страни, където не са го познавали християните по църквите и в Юдея, но само са слушали, че онзи, който е гонял християните и е съсипал вярата им, сега проповядва същата вяра и затова прославяха Бога. Тук той разказва за своето обръщане във вярата и ни приканва да се огледаме и да видим дали някой от нас не проповядва друго благовестие и с това друго благовестие да се чуди после защо. Защо нещата не върват както трябва? Защо не върват? Защото не се чете Евангелието. Защо не се размишлява върху прочетеното? Защото не се разсъждава
Понеже Исус каза на апостолите, защо не разсъждавате? Защо сте неразсъдливи? Защо не разсъждавате като четете? И така, нека да обърнем внимание на тия това друго благовестие, което налево и надясно се проповядва и това нещо може да вкара проповедници под проклятие. Има една книга Заблудата, и тая заблуда, дето ти ми я показа, нали, е добра, но има една друга заблуда, която в нея се пишат неверни неща по адрес на 50-ните християни. Неверни, тия хора ги четат по евангелските църкви и са наечени, са настроени против 50-ните християни. Че това не е от Бога, че това е гласололи. Какви сте гласололи? Както децата си бърборели нещо, ло-ло-ло-ло-ло, така си говорили. И аз съм свидетел на един мой колега. Асен Захариев се казваше. Той отиде на една евангелизация в НДК. И се върна в работата и започна да се подиграва. Говорят, вика на некви езици. Ло-ло-ло-ло-ло, те са побъркани. Асен е млъкни. И той се смее. Бай Пешо, тия дето говорят на други езици са ненормални. Нещо го стисна за гърлото, закараха го тук до Перник, някакъв институт за гърноболни, много бил хубав. Там довитоша климата и го докараха умрял. Защо? Защото в 5 глава 23 стих Господ Исус Христос казва, ако некои нарече някой брат безумен, без причина, ще бъде виновен за генатога. Ама имало имитация? Ми има, разбира се. Има имитации. Има ли лъже пророци? Ми има. Има ли лъже учители? Ами има. Има ли фалшиви дарби? Ами има. Има ли фалшиви тълкования? Еми има. Ние бехме в неделя в Русе и имаше много верни неща, които се казаха чрез тълкование. Там един или друг от братята говори на език и некои тълкува. Верни неща. Една сестра там и се даде Петър Велев повече да почива. Докато най-близките ми дават такъв повече работи, повече ходи, повече ходи. Нали знаете, казах ми миналия път, че науката открила, че колкото крачки направите през живота си, толкова дни ще живеете. И там имаше един сервитьор и той казва, а, ние сервитьорите тогава ще сме безсмъртни. Защото парчиме, тичаме от кухнята до клиентите, цел ден тичаме. Не е верно, това са лъжливи учения, разберете ме. Фалшиви учения не зависи продължителността на годините от ходенето или не ходенето. Е, верно, не може да се залежаваме и да чакаме крушта да падне в устата ни. Трябва да се трудиме. Ама това са плътски учения. Не зависи до продължителността на живота ни от ходенето или не ходенето. Зависи от кой? От Бога. Халеф Исус Навин ходеха ли? Та Господи, до дълбока старост, сити на дни, половити. До дълбока старост. Потомците на Илии ходеха ли? Ми ходеха. И какво каза Господ? Бех ми казал, че те ще умират в дълбока старост. Но сега вече няма да бъде така. Цялото ти потомство ще умират в средна възраст. Айде ходете, за да живеете по 100 години. Ходете да видим как. Трябваше някой да им каже на потомците на Илии.
Ако ходите повече, ще живеете 100 години. Няма да стане. Разберете ме. Но имаше и лъжливо тълкуване. Ние трябва да говорим истина. Накрая, един от братята, нали, говори на език, другия тълкува и казва по пътя, Димчо и Петър Велев ще се скарат. А като се прибере Димчо у дома си, ще се скара с жена си. И ние викам, а па да видим и дали ще стане. По пътя не сме се карали, ето пред Бога говори. И го питах, карахте ли се с жената? Абе как ще се караме, тя цяла нощ не е спала. Цяла нощ се е молила за нас, вика да не стане катастрофа, нещо да... по пътищата. И наистина имаше опасност от катастрофа, защото из една нагорница един тир върви и ние слизаме надолу, изведнъж един реши да го изпреварва и точно срещу нас. И застане от тук до стълба. Един човек, не беше за кола спирачките, ще ви да се удари в чел. Е, такива хора не може да прецени ситуацията, вижда, че идва кола отгоре и тръгва да изпревара. Обаче Господ ни опазва. И не сме се карали. Не е верно. Това тълкуване не е от Бога. Това тълкуване е мое тук в главата. Той си мисли, че ние ще се скараме, защото като говорим там и двамата на висок глас говорихме. Бог на мира, това ли ще даде? Моля? Питам, Бог на мира, към ги ли ще даде? Еми, айде. Нали това е тълкуване? Човека си говори на език, едните тълкувания беха това, това, така ще стане, това ще бъде, ще има наказание за България, ние се молим за благословение, но ще има наказание. Има ли? 30 сантиметра градушка в Ловеч. С негорини ринат градушката. Какво е това? Какво пише Библията? Езекиил, некъде пише. Градушката е приготвена за наказание. Господ приготви, мисля, че в Исус Син Сираков говори там. Градушките са приготвени за наказание. Ама ние сега с ракети ще ги разпръснем. Нема да стане. Нали има ракети, тук потрошиха стъклата на колите на някои от хората. Защо? Защото тия коли са скрадени пари и градушката идва да се иземе вересият. И за това става така. И когато ние чуеме за некои, че проповядва истината, тогава трябва да прославяме Бога. Когато говори пълната истина. А заради наш Илия не трябва да хулиме пророк Илия. Така, има едно писмо тук от една сестра, тя малко ме величае. За това ще гледам да го прочита така, че но пак е за насърчение. От Германия. Свидетелство за Божия слава на Мария Штурм от Германия. Скъпи брати и сестри в Господа Исуса Христа, вие не ме познавате, макар че аз всяка седмица с голяма радост ви посрещам виртуално в моя дом в далечна Германия. Някой от вас познавам вече и помена, като брат Панчо. Например, за когото Господ редовно изпраща видения. Редовно слушам Словото. Моля се заедно с вас и се чувствам част от вашето духовно семейство. Но какво би било едно семейство без баща, който да го поучава, насърчава, защищава вилнеещото в този свят зло, защищава от вилнеещо. Благодаря на Бога, че ви е пратил такъв баща, който е и мой духовен баща. И вече разбирам думите на апостол Павел от 1 Коринтяни 4:15, защото ако имате и десетки хиляди наставници в Христа, много бащи нямат, понеже аз ви родих в Исуса Христа чрез Евангелие. Този текст от
Посланието напълно се отнася и за мен, защото моето раждане като нов човек Господ извърши чрез проповедите на Петър Велев, които проповеди започнах да слушам преди много години в интернет, в сайта www.pokayanie.info. Тук ще направя едно малко отклонение, за да изразя недоумението си от факта, че брат Лазар е свалил от сайта си целия профил на брат Петър. Няма да скрия, че аз посещавах този сайт изключително и само заради проповеди. Но недоумението ми стана още по-голямо, когато разбрах, че причината е свързана с непростителност. Честно казано, стори ми се доста парадоксално, защото страницата, която брат Лазар администрира, се казва покаяние. Там се проповядва покаяние. А има ли покаяние без прошка? Ама това, което е съгрешил, трябва да поиска прошка. Но да се върна на моето новорождение. Аз съм православна християнка и да си призная в началото погледна с известно недоверие на вече споменатата страница, защото до този момент съзнанието ми пазеше по-скоро огорчение от отношенията на евангелските християни към православието и към света Богородица. Но Господ знае как да работи с всеки от нас. Той насочи вниманието ми към свидетелствата на излекуваните от различни болести хора, които разказваха как Господ ги е изцерил чрез молитвите. Бях заинтригувана и вече исках да чуя тези чудодейни молитви, защото аз самата имах и здравословни житейски проблеми. Така станах член на вашето духовно семейство, а Господ започна да ме лекува и обучава чрез проповедите. И вече години наред ме води по тесния път към спасението, като ми открива тайните на Словото на нашия Господ. Истински празник за душата ми беше, когато слушах проповеди, призоваващи към братска любов между православни, католици и евангелисти. Благодарих на Бога, че ме е довел в църква, която не толерира омразата. И тази църква е оазис на Божията и царителна любов. А тази любов е самия Господ Исус Христос. Както вече писах, и аз самата имах проблеми, които се опитах да реша единствено и само със своите си сили. Слушайки проповеди, започнах да разбирам колко е важно да се опирам не на себе си, а преди всичко на Божията десница. Имаше обаче условия, които брат Петър разясняваше разбираемо и с примери. Така започнах да се уча да практикувам вярата си според Божиите стандарти. Като начало изхвърлих всички богохулни книги, а в интернет си намерих аудиобиблия и започнах редовно да я слушам. До тук добре, но по-трудно беше с греховете. Започнах да се моля на Святия Дух да ми ги открива, като си мислех, че нямам чак толкова много за разкриване. Горчиво съм се лъгала. Имаше и още как. И вече години наред Святия Дух ми показва и малки и големи грехове и вероятно ще продължава да ми показва, защото докато сме на този свят грешим, дано Бог ми прощава. Като споменах за прошката, трябва да си призная, че и с нея не ми беше лесно да се справя. Проповедите ме окуражаваха да поискам и да дам прошка дори и на хора, отишли си от този свят. Когато се реших да го направя, не знаех, че ми предстои една мъчителна дисекция на живота ми. Наничайки в душата си, с изненада открих,
че не само мен са наранявали, но и аз самата твърде много съм наранявала. Спомних си случки, когато думите ми като скалпел са се забивали в опонента ми и с които случки никак не се гордея. Често казано, прошката си истинска духовна операция, но без упойка. Следващата стъпка по пътя към спасението и целението беше приемането на мирния договор. За първ път чух за него в една от проповедите на сайта покаяние.info и заедно с цялото събрание направих отричане. Пак на този сайт слушах многократно и записа, в който брат Петър четеше договор и обясняваше как е написан. За съжаление, този запис също е свален, а аз съм давала на много хора в нужда адреса на горната страна. До тук разказът ми беше за това, как Бог ме учеше да практикувам вярата си, но наред с това Господ Исус правеше и чудеса в живота ми. Случаите са твърде много, но ще се спра само на две нелеки изпитания. Поставиха ми диагноза пред раково състояние, събиране на мъртви клетки, които водят към рак. Оперираха ми и трябваше всеки 6 месеца да правя контролни прегледи. В рамките на година направих такива прегледи, но в същото време много се молих и вземах свето причастие в Руската църква. Не след дълго, просто бях убеден, че Бог ме излекувал и няма смисъл от висене пред лекарските кабинети. От тогава са минали над 10 години. Но както се казва, злото не идва само. Другата една трудна житейска ситуация ми доведе до духовен срив. Няма толкова жестока болка, като болката на душата. Жив си физически, но сякаш не съществуваш. Всичко, което правиш е механично, животът няма смисъл. Дори не можех да се моля. И точно тогава Господ ми изпрати вас. Няма да е преувеличено, ако кажа, че Господ ми извади от това състояние чрез брат Петър. Ето сега една грешка. Не чрез брат Петър, чрез Святия Дух. Когато го слушах да говори, все едно, че баща си слушах. Вдъхваше ми кураж, непоколебимата му вяра в Христа, силното му упование в Бога. Особено по време на гоненията през комуниза, ма за които разказваше дори с чувство за хумор. Редовно слушах проповеди, молех се с вас и Бог ме върна към живота. Молех се и за съпруга ми, но Бог си го прибра. И сега, когато поглежда в миналото, мога само да благодаря на Исус за всичко. С известно закъсени искам да благодаря и на теб, брат Петре. Благодаря на Бога, че те има. Моля го да те пази, защото си ни нужен и защото жетвата е голяма, а работниците малко. Както казва Исус в Матея 9:37. Бог да те благослови тебе и делото ти за Господа. Бог да благослови и закрие всички брати и сестри в събранието. Молете и вие, нашия Господ, да води и закриля мен и децата ми, които също са вярващи и работят на Божията нива, ваша сестра Христа Мария. Амин. Амин. Благодарим на Бога. Виждате, че труда ми не е напразен. Ние си казваме, молиме се, молиме. И молиме се, ето резултата. Но интересно е това, че в Сан-Франциско получават изцеление. Хамбург получават изцеление. В Италия там един Антонио получи, на 90 години получи изцеление. А тук при нас защо не се получава по някой път? Защото не вярваме. Защото ние не го вярваме. А те го вярват. Те ни слушат по
телевизията, слушат и по интернет и го вярват. А ние казваме, ти ли ще ми кажеш? Абе, кой си ти, бе? Откъде знаеш пак ти? Като не знам, не се получава. Защо? Защото трябва да повярвате на това, че не го казвам аз, нито го казва брат Димитър Куличев. Който вас приема, мене приема. Който вас слуша, мене слуша. Защо? Защото цитираме това Слово Божие. Ние своите фантазии ли говориме или говориме Божието Слово? Ама кой си ти да ми говориш? Ама никой не съм, ама ето такъв съм. Един никой, дето е казал Борджев. Абе бега, кой е тоя Петър Велев, господин никой? Така си е. Аз съм господин никой, ама съм господин некой. Ама съм господин некой и всеки един от вас е господин некой. И тя е госпожа некой и той е господин некой. Всеки един от вас е много ценен пред Бога. Кой трябва да ви говори? Кой трябва да слезе от небето ли да ви говорите да повярвате? Аз ви казвам, че съм вярвал на 6 годишни деца. Аз вярвам на Антончо от Димитровград това, което той каза. Дядо, тия хора викат само вярвай, само вярвай, ма ако не се покаеш, ще умреш. И дядо, ове не господи, грешен човек съм. 6 годишен. Молиме се с брат Димитър за Бонка. Престои операция. Детето е мъртво в утробата. Тичат. Молиме се сега да занесеме, сега ще оперират. Молиме се, Господи, хвани ръцете на лекарите, дай мъдро знание, припомни всичко да направят операция сполучливо, да бъде запазен живота на Бонка. И 6 годишната ката. Дойде и вика, Чичо Пешо, може ли да кажа нещо? Кажи като, виждам едно момиченце, ритка-ритка. Ритка-ритка, а ние се молиме, докторите Господи, занасят дрехата, върху която сме се молили, брат Димитър е помазал, слагат я на тялото на Бонка, идват санитарите, да я качват на количката и да я вкарват в операционната. Тя вика, махайте се, няма да се оперим. Идва професор и казва, какво правиш? Ти си медицинско лице. Ще умреш? Няма да умра, доктор. Ама ще умреш, бе, детето е мъртво. Не е мъртво. Ти ли ще кажеш? Аз ще кажа. Абе, чуваш ли, бе, детето е мъртво, бе? Ма не е мъртво, бе, то рита в утробата, бе. Гледат тия професорите, детето живо. Да вярвам ли на катето? Ми вярвам и. Вярвам и. 6 годишна. Трябва некой специален човек да дойде да му повярва. От Америка специално да дойде некой, за да му повярва. Е, вярвам на Дейвид Улкерсън, вярвам му. Това, което каза, аз бех на конференцията, това, което каза е 100% истина. И при вас ли в България е като в Америка? Синовете и дъщерите са в света и са затънали до гуша в грехове. И те мълчат, пастирите. Той ще така, не е верно. Не е верно, тук в България не е така. Разбира се, не на всички пастири, не на всички, но на голяма част от пастирите, синовете и дъщерите им са в света. Това е истина. Едни наркомани, други в затвора, други пияници и така нататък. Защо е така? Ами има нещо криво. Дето веднъж брат Димитър, си спомням, идва съседа и майката и дъщеря, да, заповядайте, кажи, кажи. И затваря вратата си, и тая толкова нахална безсрамница. И детето слуша от маничко. И слуша и после века, но той е невъзпитан. И кой да го възпита? То нали гледа бащата и майката, че лицемерничат. И то става същия лицемер.
Подкрепете ме в молитва Бог да ми даде пълно покаяние за изцеление кръста и краката Розалия. Добре, стара Розалия, непременно се молим за теб. Да се помолим и за сестра Анка, Бог да й даде пълно покаяние и пълно изцеление и за Роберт, защото има проблеми и прекалено много работи. Господи, разреши проблема с визата ми за България, Хусам. Господ да разреши проблема му. Много се нуждая от вашата застъпническа молитва. Имам дегенерация на макулата на очите ми и съм пред пълно ослепяване. Илияна. Илияна Кожухарова. Ти ли си? Тук дойде преди две седмици един брат Антонио и каза: сънувах се Петър Велев да направи операция на окото ти. Имаше проблем с окото. Помните ли какво му отговори? Антонио, аз не съм очен хирург. Господ ще направи операция, но ние ще се молим. Дойде на следващия път и каза: окото ми е здраво, няма проблем. Окото ми е здраво. Ще се молим, сестро. Молитва за Тодорина. Болни крака има и силни болки и за изцеление от катаракт. Сестра Божанка. Да се молим и за Богомил, който е заплашен от ослепяване. Ето още един със очите. Да се молим Бог да задуми децата ми и да не ходят по светски забавления, а да тичат в църквата, за да се срещнат с Божите момичета, определени за тях. Амин. Една сестра ми се обади от Варна, нейната дъщеря се казва Радостинка, не може да си намери другар в живота. А пък има такива, които пък не могат да си намерят, нали, другарки. Господ да ги събере. Къде ще ги събере? Е тук, където пише тая сестра. Църквата. В църквата ще ги събере. А не там на рок-концерта. Там ще ги събере с други хора. Господи Исусе Христе, моля те за Твоята намеса в живота на моето семейство, в което има постоянна духовна война. Дъщеря ми Лилия болна, има аритмия на сърцето, има нервно заболяване, често е избухлива. Зет ми е болен, изпитва омраза към мен. Внука ми Иван е безработен. Имаме постоянни разправи. Внука ми има кон, който не може да го продаде. Ако някой търси кон да си купи... Ама не се смеете, един мой съученик беше си купил един кон на село и там се разкарва из полето, место велосипед на кон, препуска и го храни само с трева и есента вика: Петре, кажи Николе, искаш ли да ти продам коня? А, сега есента ще ми го продаваш. Есента ще си го гледаш, а пролета пак ще го употребиш. Да се молиме да си намерят другари Сашо от Горна Оряховица и Николай на Цецка. Господ да ги благослови с съпруги, най-подходящи за телата. И моят син Даниел. Да, Господ да ги благослови. Има и много други, които искат да си намерят другарки. Бог да ги срещне.
да се помолим за майка ми, има пердета на двете очи. Сега в този дом искам да ви кажа, за да има там такава бъркотия, няма ред в този дом. Какво трябва да се прави там в този дом? Децата трябва да се покоряват на майката и на бащата. Майката трябва да се покорява на бащата. И тогава в този дом, вижте, аз мога да се басирам, че там ще настане мир. Докато дъщерята знае повече от майка си, няма да има мир. Не може да има. Ама тя не е учила, ама тя не е учила, ама знае повече от теб. Защо? Ами защото е живяла повече от теб. Защото е живяла 50-60 години и натрупала опит и знае, че това така. Слушай, майка, освен това, искам и това да ви кажа. Когато послушаш майката или баща ти, който според тебе не е прав, това, което не е право, Бог ще го направи право. Запомнете го. Бог го прави право. Обръща нещата. Когато послушаш, когато не слушаш, няма да става. Оттам идва проблеми. Обаче, нали, един мой колега казваше, Петре, имало е време, когато е било матриархат, след това стана патриархат, сега е детерархат. Не мога да се справи с едно Влучевич. Пищи, не мога да се оправи с него. И що не мога да се оправите? Защото сте му дали лош пример. Благодаря на Бога за Сотир. Понеделник ще има изследване на панкреасната жлеза. Кръвната захар е 13. Вие знаете, че Сотир беше в кома. Болихме се, беше много зле. Сега нещата започнат да се оправят. За покаяние на моя син Николай и неговият работодател да му изплаща парите на време, Роси. Дай Боже! Ей, работодатели, плащайте на време, така казва Господ, не задържай до вечерта, не задържай заплатата на наемника до вечерта. За покаяние на моите синове, Динко и Митко, който е много объркан, Румяна, за работа от Бога за мен и моя съпруг Георги, сестра Румяна, да се помолим и за Севдалина Димитрина и Койна, Бог да ги доведе до покаяние. Занимават се с магии, Румяна. На тех трябва да им се говори, ще застанете пред Божия съд. Много пъти сме повтарали, на невервастия човек не се говори, Бог много те обича, не се притеснява, ти не си вярваш, обаче нямаш проблем. Ще имаш проблем, щом не си вярваш. Ще имаш проблем, ще ядеш бой, и ще застанеш пред страшния Божи съд, се изправиш пред белия престол и ще се събудиш в огненото езеро, ако не се покаже. Ще има съд за този свят. Това се говори на невярващи. А сега, те се занимават с магии, ние ще ги молим, Боже благослови, ще ги благослови. Но нема да ги. За изцелението на Златка, за яйчниците и кръста, Марио. За възстановяване на Филип. За Гоце, за изцеление от дискова херния и инсулт. Трябва по-сериозна молитва за тия хора. Ние се молим, но една обикновена молитвичка, ако тия хора не вярват, няма как да стане. Запомнете го това. Говорете с тия хора, питайте ги. Гоце, искаш ли да се молим за тебе?
Ако каже не искам, не ми слагайте таа белешка, защото сега ще отиде ангела при него там и той псува Бога и като го шамароса и вместо и царени ще получи и наказание. Разберете го това. Когато предлагате хора, питайте ги, искате ли да се молим за тебе. Молете се, брати и сестри, да имам успех в предстоящото ми далечно пътуване, да се върна с радост и с добро свършена работа там, за която отивам, ваша сестра. Амин! Работата да бъде отлична, Господ да подреди всичко. В изпитание и страдание съм, молим Бог да прекрати страданията и да издържа изпитанието, сестра, в Господа. Амин! Предлагам Тони за молитва. Предстои операция на главата. Болна от рак. Бог да се прослави в нейния живот. Амин. Моля ви, брати и сестри, да се молим за сина ми Димитър. Бог да го назначи по-милостна, подходяща работа и да му разреши проблема. Амин. Сестра Мери. Търся квартира, една стая, ваша сестра, Господ да ви благослови. Миналия събота имаше тук един също Павел. Павел, тук ли? Беше. Отиде си. А? Нали пълния? Пълния. Беше пълния. Той доведе тук един човек, който също търси квартира, вика, мога да помагам, мога да работя селско-стопанска работа, но търси една стаичка. Господи, моля те, разреши здравословните ми проблеми, благодаря ти, сестра Верка. Брати и сестри, нека се молим за дъщеря ми Валентина. Има проблем с щитовидната жлеза. Бог да й даде покаяние, смирение, мир, любов в дух, душа и тяло, ваша сестра. Валентина да не се тормози, измъчва, да не се нервира, защото нервите не са от полза за щитовидната жлеза. Така, ако има някой, който желая да прослави Бога първо, аз ще седна малко, защото така се каза в тълкуванието, Петър Велев повече да почива. Кажи си. Аз искам да прославя Бога, брати и сестри. Миналия път, миналата събота, като идвах и предложих една нужда за моята сестра и за зетни, които се бяхме скарали. Искаха да се разделят, но зетни беше претърпял дори катастрофа, Господ го беше запазил. И благодаря на Бога, че Господ е така подрежил нещата, че те се разбрали отново са заедни, вече нямат намерение да се разделят. Но слава да бъде на Бога. И да предложа само нужда за Сандра, защото тя е в болница, четвъртия курс химиотерапия, но пак не знам защо си го направи пак дълъг. Господ да е и дава сили да издържи, да не се повреждат драгите клетки. И сина ми другата седмица има матури, Господ да бъде с него и да бъде Божията воля. Какво се вас бъде, това ми скара Божията воля. Да бъде. Там уже, мы с английским собираем, поправим.
Не може да отидеш да работата и не чува сърдечната молитва. Благодаря ти, Боже. Може ли за мен да се помолите? Предосветяване съм, катаракта имам. Какво е? Катаракта имам на двете очи. Да, учите, предосветяване съм. Също съмнявам се и за магия. Два пъти ми е правен със сигурност магия и Бог ме е ковал до сега. Сега пак се съмнявам. Мислим, че имам. Не бой се от магия, нали вярваш, Исус? Вярвам, но ето болна съм. Два пъти Бог ме е ковал до сега. Не бой се. Мога ли? Искам да благодаря на нашия Господ Исус Христос, че въпреки прегрешенията и грешките, които извършвам, е велика Неговата милост. Благодаря му за всичко. Значи благодаря му с две свидетелства, ще гледам на съкритет. Нито по възкресение, в лакомията си се задавих с едно по-голямо парче храна и няколко секунди, там 10-15 се мъчих да го изкарам. И по някакъв чуден начин успях. Аз все едно, че бях само вкъщи, защото никой не реагираше на мен, чуха я. Другото, което вчера исках да сторя там добро дело на една жена, която си беше в нужда, но нещо ме разколеба ме нещо в нейния поглед и нали не го извърши. След това, като се усамотих, ме налегнах по огризения и казах: Господи Исусе Христе, моля ти се, прости ми за това, моля ти се, не ме пращай при козите, нали знаете в Матея 25 глава, а при овците помогни ми да ти се реваншира по някакъв начин. Ако желаеш, ме насочи към някой човек в нужда, на когото мога да го помогна, а не го казвам за да се хваля, за Божия послан, на когото мога да помогна, прибирам се и един човек, който съм виждал по принцип вечерно време, това беше след обяда, и бе така към мен. Направих каквото направих, обаче му казах: вярваш ли, нали той ми благодари там, аз му казвам: Господ да те благослови, той каза и тебе. След това му казвам: вярваш ли, че се молих да срещна един такъв като тебе, на когото да мога да помогна. Той каза: а аз се молих да получа еди какво си, нали няма да го казвам, да получа еди какво си и ти, слава на Бога, благодаря му за тази милост и за начин, по който работи. Оние, които имате проблем, молете се, Господи, изпрати ми някой човек да ви кажи. Искам да благодаря на Бога, защото преди няколко дни по невнимание си оставих чантата пред гаража и затворих вратата. И в продължение на половин час тази чанта беше стояла пред гаража и никой ня беше пипнал. Благодаря на Бога за това. Това за мен е едно малко чудо. Но и да се покаявам и да не бъда немърлив. Благодаря на Бога. Искам да предупредя всички хора, които са се молили да сестра Иванка, Ценка майка ми, тя се премина в понеделник при Бога, да се седат молитви. Ако някой се е молил за нея, защото имаше хора, които записваха и се молят на Ценка майка и Иванка, аз вярвам, че тя си е при Бога. Уповаваше на Бога. Кажи. Една нужда. Преди малко ми се обади тази жена минала по събота, къде и хвати. Така? Жизка се казва. И ми каза да се моля цялата църква, да се молим за нея, защото тя има проблем с сина и от известно време е взел да пие и посяга да я бие, чупил телевизор, треска врати и да я убива. И тя ходи по улиците, в гората, в Княжево живела. И преди няколко дни се е била на гълтала с хапчета, вика направо, ще помогнал това върси. Предложи да се молим за нея. Да се молим за нея, Бог ви даде мир. Добре, ще се молим, но... Трудна работа е, той самия трябва да доведе Господ до покаяние. Защо то? Запомнете го това. Които имате синове и дъщери, алкохолици и наркомани, те не вярват, вие ги предлагате тук и ние се молим. Начина,
по който Бог ще ги докара до покаяние, да ги притисне и да се разболеят. Това от опит ви го казвам. Настояват, сина ми е алкохолик, сина ми е, добре, молим се. И лекарите му казват, ако не спреш да пиеш, ще умреш. Ще умреш. Това е начин. Другия начин е самия той да дойде тук и да каже, искам да се откажа от алкохола, но не мога, помогнете ми, Господа ми помога. Тогава Господ помага. Обаче, ако си не атеист, нали, не вярваш, един богохолник, ще дойдат шамари. Пак ми казвам, ние се молим за този човек тук събрани. И Бог ще изпрати един ангел при него. И когато той хули Бога там или посегне да удари баща си, ангела ще го удари. И после, абе вие се молихте, пак какво стана? Еми това става. Сестра Сашка знае за една съседка, нали? Помня. Отидахме там, сина я пердаш и бие майка си. Какво да правя? Баща му починал, тя сама. Сигурно иска пари за алкохол. И тя ми се обади по телефона и ме пита, какво да правя? Ще ме отрепя. Ами викай полиция. Как така полиция? Извикай полиция. Полицаите им е дадена власт да пасат добротворците и да наказват злосторите. Ама те в полицията могат да го прибият от бой. Еми, ако го прибият, ще го вразумат. И тя вика, полицията идва, полицията арестували го и са го пердашили нещо там. И тя отива, майко, моля ти се, прости ми, повече няма да посегам към теб. Така ли беше? Помниш ли? Това е положението. Има случай, когато ще се обърнете и към... Той няма да оставате да ви отрепа. Но какво да правим? Защо се е стигнало до там? Защото не водите децата си на църква. Това е цялата трагедия. Вие си ходите на църква, те да пораснат, сега да учат. Да учат, да завършат. Па после, нали, като завършат средно, да кандидатстват, па да завършат висше образование, а къде си им децата, нема ги. Защо? Ами завършиха, ама не вярват. Завършиха, ама станаха антихристи. Ако детето е тук от маничко, от малко да е тук, ние се радваме за тия хора в Русе. Може би имаше към 20 деца там. Е, такивачки, по-големи. И ние сме се наредили на вратата и те идват. И аз трябва да се наведа, нали? Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! Ами то от сега от маличко се учиме. И това дете влиза в това общество, влиза в църквата. Защо не ги водите по църква? Защо не водите внуците? Ами защото може да им се смеят, че са вярващи. Кво като им се смеят? Те ще им се смеят, ама Бог ще ги благославя. Ако не са в църквата, ще бъдат в кръчмата. Това е положение. Ако не са в църквата, ще бъдат в кръчмата. Те търсят развлечение. Или в дискотеката. Затова, тие, които имате такива синове и дъщери, покайте се за това, че Господ ще ви държи сметка един ден и ще каже, ти... Това дете, дето ти го дава, защо не го възпита? Защо не го възпита? Аз не мога да си представя, не съм бил вярваш още ученик, да се напия и да дойде дома пиян. Ами аз трябва да потъна в земята от срам пред баща ми или пред родините. Защо е така? Защото е въпрос на възпитание. Затова, първо, вие се кайте, които имате такива проблеми и не обвинявайте, защото аз знам, познавам такива хора, къде децата им са наркомани. Бойко Борисов е виновен. Еди, кой си е виновен? Тия наркомани, тия наркодилери. Вие сте виновни, скъпи родители. Вие сте виновни за децата.
Защото последни научихте, че децата ви са наркомани и пияници. А ние ще се молим и за тия хора. Въпреки това ще се молим и тия човеци, алкохолици, да ги срещне Господ. Да ги срещне и да ги промени. Кажи се. Тая жена, нали, ми каза, че сина имал приятелка. Те са отварна някъде, ама тук живели на квартира. И има връзка с жена. Имал си приятелки. То се казва връзка, било някаква връзка. Така е, и тя го оставила и се, тя се е занимавала с турци, там нещо, не знам, може някаква магия да са го направили, защото майка му казва, той се казва ангел, ама наистина като ангел беше. И откакто се раздели с тая жена, не знам ли какво стана, това не е моя син. Направо вика нещо страшно към. Не е бил като отскоро и като. Така ми казва. Може и така да е. Възможно е. И вика сигурно. Обаче ако ангел беше вярващ и уповаваше на Бога, магията няма да го хване. Е, и да, и другото не е това, което се казва. Това момче, като са били там във Варна, някакви, не знам, вярващи ли са били, му били дали някаква като молитва нещо, да се моли, на ангелите да се моли. Нещо такова ви казва. За да ни опази от магиите. Абе, не знам, аз викам, абе, никога да не пише в Библията да се молим на ангелите, а да се молим на... Абе, хората търсят от незнание, от незнай... от немай къде, търсят спасение. Търсят някои, има някои свети в православната църква, които освобождават от магии. Кой освобождава от магии? Исус. Святия Дух. Кога? Когато се покаеш. Когато се покаеш. Трябва да ви кажа, че наистина има магиосници. Навъдили са се много магиосници. Има сатанисти. И ние там един такъв сатанист се изповяда. Призна, че е такъв, че е в църквата. Че е в църквата и той е голям цин при сатанист. И той стои тук между църквата и кълне. И кълне. И горкият иска да се покае. Ама е много трудно. Ако той се обрекал на сатана, дявола ще каже, охо, аз ти дадах това, това, това. Не знам, имаше един такъв сатанист, който сключил договор с дявола да печели от тотото. И печели един път, два пъти, три пъти. И след това сатана му казва, сега иди да убиеш там този човек. Защо да го убием? Той е християнин. И много ревност е християнин, ти трябва да го убиеш. Ама как ще го убия? Аз не съм убивал и не искам да убивам. А искаш да печелиш тото. Разбирате ли? Търговията на дело. Затова нямаме работа там. Пазете се, Господ да ви опази. Да не разширявам нещата. Колко магии са ви правили? Колко магии? Те си знаят магия. Та яйца, та буклуци, та в обувките ми мърсоти. Да не знам какви работи намирам. Ей, какво? Нищо. Три магиосници имаше в 50-ната църква, които си заминаха. И ходиха да се оплакват на сестра. Твоя брат каза, че аз съм магиосница, но това не е верно. А аз си казах, спри, защото Господ ми каза, дава ми още един месец срок да се покая. Ако не се покая, ще умре. Точно след един месец умря. Какво значи това? Другата, ще ослепе и ще умре. Няма да стане, сега ще го оправя с това Петър Велев. Ослепя, умря. Третата дойде при мен и аз си казвам, занимаваш се с магии. И ще ти шамароса Господ. Не е вярно. Спомням си сега на халите там, на тето са чешмите. И казвам, занимаваш се с магии, ходиш в 50-та църква и се занимаваш с мърсоти и ще умреш. Не е вярно. След един месец си замина.
Тя нема да каже, че е вярно. Нема да каже. Защо? Защото е вързана. Защото се заблуждава, че тя ще командва, че каквото каже тя, това ще бъде. Че каквото тя каже, това и они ще умрат. Ма нема да стане. Ако сме в Христа Исуса и Господ е в нас, абе как магията ще ти навреди, бе? Ако Господ е в мене и магиосника ще ми занесе едно яйце в гробищата, ще седи там 48 часа, ще ми го донесе на мен и ще ме хване магията. Бе, нема да ме хване. Нема да ме хване. Но ние не сме в Христа Исуса. Ние сме некъде ту насам, ту натам. Затова и магиите може да ни ловат. Нема да те хване. Ето, аз ми казвам, идва магиоснически дух и ми казва, аз съм магиоснически дух и съм пратен да те мъча. Айде почне да ме мъчиш. Ама ме е страх. Е, защо те е страх? Ами защото нещо държиш в ръката си. Нещо държиш в ръката си. Страх ме. И като казах с ръката си така и той да го няма. Нема страшно, не се бойте. Вършиме разни грехове, тъпчеме на едно место, не се каеме, не изповядаме греховете си, като дойдат шамарите, магии ми правят, магии ми правят. Те правят магии. Ама, защо не я хваща Цецка Дойнова магии? Нали си пратили магии? Правили ли се? Там до блока. Копа, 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 а тук намерихме магия. И копа там до некое дърво и сложи там това в дупката ми. А, ето е магията. Ще я разтуриме. Може ли да попитам? Казвам, мамия... 100 лева даваш и разтурваме магията. Кажи се. Казвам, мамия, свеж да запалиш и да сложиш в земята и да кажеш... Какво? Свеж да запалиш в земята, да сложиш и да кажеш, който ми е направил да се върне в преизподнята. Каквото и да ми е направил да се върне в преизподнята. Това лошо ли е? Аз го правим. Е, нема да ги пращаме в преизподнята част, да се покаят. Е, грех ли е, че го правих? Чак в преизподнята, сестро, е много страшно. Как, грешно ли е това, че го правим? Не е грешно да кажем. Понеже тук ми зададоха, поремира ли ми зададоха? Майката. Как така? Може ли християнин да кълне? Да казва това да бъде проклет? Ми може. Днес какво прочетах? Какво прочетахме днеска? Който ви проповядва нещо по-друго от това Евангелие да бъде проклет. Каза ли го апостол Павел? Еми каза го. Който се занимава с магиосничество да бъде проклет. Това е истината. Кой се занимава с друго Евангелие? Магиосничеството, Христово Евангелие. Би той си е записано, той апостол Павел го е проклял. Той го е проклял. Аз бех в Кронштадт, в една църква, от той амвон е прокълнат Лев Толстой. От той, вика, амвон е прокълнат Лев Толстой. Ма викам, той си е прокълнат Лев Толстой от Господ. Защо? Ми, защото е проповядвал в друго Евангелие. Ми той е написал пето Евангелие, че Възкресението вече е станало. И какво казва апостол Павел? Как някой проповядва, че Възкресението е станало и събарят вярата на мнозина? И Лев Толстой е събарял вярата на мнозина и е под проклятие. Той си е под проклятие. Нема нужда да го проклинат от тоя амвон. Ето това е истината. Който ви проповядва друго Евангелие е под проклятие. Магиосници и всички са под проклятие. Окултисти под проклятие. Лъжеучители под проклятие. Това е истината. Това е изговорено, записано слово и то тежи над главите им, на тия, които го вършат. Така че не бой се, сестро. Ако намериш... Добре, тази свеж... Яйце или някаква маршрутия там. Няма да пари свеж. Пали в кофата за боклука и не казвай, идат в преизподнята. А кажи, да се върне на главите им. И като се върне на главите им и ги притисне мъката, те могат да кажат, милост Господ, да се покаят. Благодаря.
Добре. Друг, нужди, кажи се. Аз искам да благодаря на Бога и да го прославя. През седмицата майка е била към края на леглото сутринта рано и се обърнала, като мислила, че има още от леглото и е паднала така от височко. От високо и има ли нещо? Бога, няма нищо. Слава на Бога. И не си е ударила. Натъртила се, но е стояла близо 6-7 часа на земята. Аз случайно отидах. И просто благодаря на Бога, че е пазила. Че, да, слава на Бога, че се не си е чупила или кръче или нещо друго. Или... А, кажи се. Да. Да благодаря първо на Господа, после на вас и на цялото събрание, че в последните 3 месеца претърпяхме 2 много тежки операции. И благодарение на Господа, на вашите молитви, всичко мина много добре по Божия промисъл. Просто Бог ми беше помощник, наставник, слава на Бога. През цялото време. И сега да ви се помоля, че още не съм възстановена напълно, да продължите да се молите за моята помощ. Господ да те благослови да тук. Преди всичко, вярата ви в Господа, да ви го разчитам и после на лекарите и после на всички хора. Добре. Кой ти ги среда, Йоан? Значи, аз искам да благодаря на Господ за това, че опази Кирил от една много голяма неприятност тази седмица. И искам да се помолим за него, нали, Господ, да му даде мир на душата и най-вече разум. И също за Мартин от Германия, рак на жлъчката, да се помолим. Добре. Цецка, ти нещо дигаш ръка, али? Така си каза само. Втори ми се, че дигаш. А, Цветелина, ела. Понеже вече 6 месеца изпитанието ми продължава много сериозно. С духовни удари, още по-изострено безсъние, непрекъснато безпокойство, почваш да пия някакви лекарства, които са доста вредни. Аз си давам сметка, че явно нещо при мен не е наред. Аз съм от 20 години в вярата. Обаче, за да се случва това безпокойство, непрекъснато този страх, демони ме нападат нощем и просто не мога да спя. И така си давам сметка, че може би, въпреки че 20 години съм във вярата, аз имам нужда от новорождение, от Светия Дух. До сега може да се окаже, че вярата ми е била повърхностна. Не знам какво да мисля вече. И предлагам това всичкото за молитва, защото майка ми около мене се изпритесни много сериозно, пък тя също има доста болести. А ти молила ли си се с молитва на покаяние за всеки грех, откакто се помниш, от малко момиченце, Бог да ти прости греховете и не ти ли е дадена увереност да си усетила, че Бог ти прощава греховете? Молила съм се с такава молитва, но не съм получила увереност. Не си получила увереност. Ами де, трябва да продължиш да се молиш. Защото ние това говорим, че без новорождение не може да се влезе в небето. Защото аз това си мисля, че ако аз имам това новорождение, дори да не спия, каквото и да се случва, аз ще имам сила в Бога и ще така го усещам. А пък аз вече се сгромолясвам и наистина. Новородение човек е дете на Бога и той може да страда, защото Бог се обхожда с него като със син или дъщеря. И той може да ни наказва, да ни бие, но не да ни убива. Нали, не да ни докарва до такова състояние, че да се отчаиваме. Явно е, че трябва да се моли за новорождение. Може ли по-късно да изчакам за такава молитва, в смисъл на края? Ви сега, ти си завършила богословие, нали? Да. Ви сега, аз вярвам, че в богословския факултет проповядват една лъжа, че когато човек се кръсти във вода, той получава и новорождение. И всички комунисти са били кръстени във вода и новородени.
Тодор Живков е бил кръстен във вода. Някой може да стане по време на кръщението във вода да получи новорождение, но не всички. Кръщението във вода си е кръщение във вода. Новорождението е нещо друго. Човека става нов човек. Има хиляди, милиони, които имат водно кръщение и псуват, и лъжат, и убиват и викат, ние сме новородени. Новородени ли са? Това е лъжа. Нека го чуе негово святейшество, дето е обявил, че всички евангелски църкви са еретици. Това е ерес, да се проповядва, че при водното кръщение човека получава новорождение. Някой може да получи. Нали? Може. Но някой просто това е един завет, воден с Бога и това е положението. А новорождението значи да се промениш, да се родиш отново, да се родиш наистина от вода, ама и от дух. И те ми казват, сега някои свещеници казват, така е. Водното кръщение се раждаш от вода. А когато те помазваме в името на Отца, Сина и Святия Дух, тогава се раждаш и от духа. Ама не е така. Не е така. Трябва да се родиш отново. Трябва да станеш нов човек. Трябва да спреш греховете. Трябва да спреш. Не го подценявам. Водното кръщение. Не подценявам помазанието. Това е тайство. Кажи. Ами аз 20 години съм във вярата и сега това е като удар страшен. Аз го признавам явно. Вярата ми е... Ама както сега 20 години ти не си имала... Свидетелство, че си новороден, че Бог ти е простил греховете. Има ли други, които не са сигурни, че им са простени греховете? Е, още ни. Други има ли? Не сте получили увереност, че греховете ви са простени? Да. Ами не може ли после да излеземе какво пред тези хора и да се молим? Ще излезеш, ще се молим. Но, вижте сега. Това е въпрос на вяра. Това е въпрос на вяра. Обаче искайте ме хора. Искайте, апостол Яков казва, искайте на когото липсвам на друг. И Бог дава без да укорява. Без да укорява. Ето. Тя е покойната. Аз вярвам, че тя е в небето при Бога. Румяна от Конгрешанската църква в Самоков. Иска и Бог и дава един сън, звездите се нареждат и горе пише Румяна. Какво значи това? Името е записано на небето. Вашите имена са записани на небесата, ако искрено сме се покаял. Ти може и 100 години да ходиш на църква. Какво като ходиш на църква? Искайте, разберете го. Може ли новороденен човек отново да се върне в греха? Ми може. Може, защото аз съм слушал проповедници и казвам, не може. Може. Има свободна воля. Ама да знаеш, че върнеш ли се в света, има последствия. И ще ядеш бой. Трябва да бъдем новородени. Трябва да бъдем изпълнени святието. Ето, ние се молим за някакви болни. Къде беше наскоро? Те молехме, за тебе, за другата светеница. И когато се молех за нея, тя влачеше крака, ръката не можеше да вземе, говора беше обърка. И аз усетих голямо помазание. Сила отгоре слиза върху нея, питам ти усети ли нещо, нищо не съм усетил. Нищо не съм усетил. Обаче ръката се раздвижи, крака се раздвижи, говоро се оправи. Може нищо да не усетиш, то не е усет. То не е усет. Но Господ дава увереност. Затова ония, които не са кръстени, не са новородени, искайте, Господи, записано ли ми името, защото аз си хода на църква, като на кафене, хода си като на ресторант, ходиш си на църква, ето, 20 години в църквата и не знае дали е новороден. Разбирате ли какво става? Разбирате ли ме или не ме разбира? Добре, друг има ли да предложи?
А за Цветелина ще се молим. Един момент, брати. Моли ви, Иванка, от един месец шиповете в тялото ми и костите не спират да болят. Опитвах да лекувам с лекарства и с мазане, но не помага. Затова се моля на Бог да ми помогне. Благодаря. А малкият ми 5-годишен внук, Максим, да бъде здрав и да си научи, да се научи да слуша. Сега е непокорен и се налага за всичко. И Пенка, която не може да дойде, че много кашля, за да оздравее. Благодаря ви. Сега, 5-годишен и вече не мога да се справя. Какво да прави? Какво да прави? Бе, чувал съм и съм видял, бех 3 пъти в Германия. Когато врязкат децата, те не им обръщат внимание. Не ги закача. Той още на 1 година почва да врязка и да се налага. Кажи, пилица, кажи, айде, бабино, айде. И той почва да командва и контрол. Бебето става контролер на баба си и на майка си и те не могат да се справят. И те не могат да се справят. Нещо има в тия, как се казват, не метод, начина на възпитанието е сбъркан. Начина на възпитанието е сбъркан. Той иска да се налага от маничко. Ми нема да се налага. Ми нема да се налага. То трябва да разбере, че ще се наложи бащата и майката. Бащата и майката ще се наложи. Ще се молим и за това детенце, ама те трябва да си променят отношението. Той вече им е вземал страха. Гледах един психиатър, една жена пита, задава въпроса на психиатъра, ами сина ми се налага, ами той ни командва дома, ние търчим и чудим се като ревнени, цялата къща е пани. На колко години е? Ами вика на 3. И психиатър отговаря, късно е, госпожо. Късно е. На 3 години вече е късно. Казва. А в Русе пастира Исус, как се казва Исус? Как? Исус Пенчев. Пенчев. Брат Петър, ти ме насърчи с това свидетелство, че там се молят за България. Аз имам на няколко пъти в последните години, 13-14, да предлагам страната и народа ни за покаяние, заедно с управниците, Господ да ни подари смели, справедливи, мъдри и милостиви към сиромасите управници. Аз го имам записано на него на листа, ако би разрешил друг път, ще го прочета по-подробно. Та, за България, за покаяние, защото е зле. След това, първо да не забравя да благодаря на Бога, че не пази по улиците пътищата, и пак да изповядвам, като брат Панчо, дефект на характера, това е грях, разсеяност, немърливост. Оставал съм си ключовете на колата, понеже трябваше да подготвям, да видя дали ще тръгне, цяло зима не е движила. И съм ги оставил там, отворена вратата и се заплеснах за велосипеда на други места. Връщам се не половин час, след няколко часа, всичко си наред, слава на Бога. Но това го изповядвам, Господ да ме освободи от прибързаност, от немърливост, от разсеяност. Няма значение егенето колко ни е. Въпросът е, че... А, егенето. Къде си ти? Я, брат Димитър. Петре, аз наближавам 70. Егенето. Колко? 70 наближавам. 70 наближаваш? Да. О, е, вече егенето. Да. Моля Господа да даде необходимите сили, мъдрости, ти спомена за искайте и ще ви се даде. Искаме мъдрост. Обаче другите каза, искате да изживявате сластите си, затова не получавате.
Господ е мъдрост как да използвам това, което Той ми подарява. Друго какво щях да предложа, моите нужди са в 7 области, аз благодаря Бога, че ги, когато стане някаква нужда, много такава належаща, т.е. снабдява. Ти казваш преди малко тук, че ти си просто проявил една милост към тази жена, а Господ ти е дал много повече, ама то е записано. А Бог ще всякава, може да направи несравнимо повече, отколко ние искаме или сме. И Той го изпълнил в живота ти. Това свето, с което е изцелил като млад. Така че аз вярвам на Господа, че това ще стане. Даже повече, отколкото аз искам. И нещо да спомена за това новорождение, това прошка на греховете. Преди повече от 15 години, да не кажа, не знам колко, се молихме, може би в твоя дом, когато се събирахме, за прошка на греховете. И аз тогава получих един сън, който бе го забрал след това. Сънувам, някаква така, в Русия ги има такива много големи реки, по-големи от Дунава. И в Волга дом. Да, ама тя е некъде на север, защото плуваха парчета лед мръсотия и върви някакъв параход, някакъв кораб, който знам, че чисти от мръсотия реката. Върви и чисти, обаче плуват парчета лед. Това съм запомнил, съм го приел, че Господ ни дал уверение, че ми е просил греховете. Обаче след това забравих и викам, сега стават неприятности в живота ми, т.е. са си наказания, защото малко се говори тук за наказания, Господ и в Откровение го е на думи, че Господ бие и наказва сина, който приема. И си помисля, викам, имам още грехове. Почнах да се моля и Господ спрях да ми открива, както сестрата пише писмото. Да, по едно ми ги открива тия неща. И аз пак се съмнявам, го изповядвам и тогава, преди не знам колко време, тук една, е така се реше, една сестра и ме вижда с някакъв чувал на гърба и някаква ръка се пусна, босна чувала и той спадна като балон. Благодаря на Бога, че ми даде пак уверение, че тези грехове старите са ми простени. И моля за напред да ми дава сили да не съгрешаваме. Аз с много братя се молим така, тая молитва за съгласие, двама души, ако поискат, дай ни Господи сили да не съгрешаваме, за да нямаме неприятност в живота. Благодаря на Господа за всичко. Амин. Добре, друг има ли? Кажи се. Татото го влезе. Майката и бабата не го влезат, това е само татото. Татото го влезе. Жен си има слова, всеки дет почти в неки са играчи. Страхотно го влезе той не ни. Нито бабата не го съм казила, моите ни повлезли, но жен си неки са. Галя. По-силно. Когато цвети можеше, че има специална молитва за нея. За кой? За цвети. Когато цвети молеше да има специална молитва за нея на края. Тя къде отиде? Тук е. А, при тебе. За хората, които възроптаха, чух тези думи. Милостта тържествува на съда. Амин. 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 Това, което искам да кажа, кажи. Кажи. Се молим за моята другарка, защото много ги водят с костите в краката. Тук в Кърпачка. Краката. Да. Добре, Латин, ще се молим. Кажи. Казвай. Аз. Ти. Брат Пешо, искам да прославам Бога първо, защото моя съпруг е направил една катастрофа, ама слава на Бога, на него нищо му няма, само колата е пострадала. Бог го е запазил. Искам също да ни сестра, която тук дойде цвети. Цвети. И ми се каза и за тези сестри, че Бог няма да им даде повече, отколкото могат да носят. Е, това ми се каза. И аз на нея го казвам. О, на сестра Розалия толкова носите. Едвам друга дали ще може да го понесе. Ами, така е, аз съм минавала през големи изпитания. И все така съм се молила, Господи, благодаря ти, че няма да ти дадеш повече, отколкото мога да нося. Ами, така, слава на Бога. Ами така трябва и ние да се молиме. Така ми се е каза. И да се молиме да ни опази Господ от всичко това, което има да върхлети върху земята. Ще върхлети. Ето ние, опазени от градушка.
Опази ли? Мен ме опази. Ама Ловеч опази ли? 3 сантиметра градуш. Какво значи това? И народа не се кае. И аз се помолих, Господи, какво е това наказание за Ловеч? Нека ми чуят. В Ловеч има пролята много невинна кръв. Чували ли сте за концлагера в Ловеч? Знаете ли колко невинна кръв е пролята там? Вече се е случил, брат. И ние не знаеме някои учителите дали не са били убийци там. Дали не са били служители там в Ловеч? Дали днеска казаха как се предавали четниците, овчарите и търчи при турците да е там мина един четник да го убият. Какво е това? Какво е това? И за това да се молим за Ловеч, ако ще Господ, утре сме в Ловеч, поканиха ни хората. Миналия път, когато отидахме, 7-8 души са били изцерени от трайни заболявания, които сега са път трайно изцерени, болестите ги няма. Обаче хората повярваха, нали, от сърце вярват и резултатите са на лице. Господ да ни пази, като отидеме там, да не се, да не угаждаме на човеци, а да им кажем, има ли между вас такива, които са служили в концлагера? Има ли? Защото имаше в Самоков, в Конгрешанската църква, един дякон и казва, а, не е верно, аз съм служил, вика, в Белене и там тия затворниците ги ранехме, поехме ги, нямаше проблем. Викам, нямаше, ама аз имам колега. Имам колега, който при 20 градуса студ през януари, той идваше с дочена курка на работа. И викам, бай басо, не ти ли е студен? О, в Белене ме калиха, бе, Петре. Калиха ме там. Така че тие, които са служили в тия места, да се каят, защото иде видов ден. Иде ден на съд. И потомството им страда. Ако те не се покаят, потомството продължава. Затова от сърце ли Цветелина е казала, отричам се от греховете на дедите си, на бабите си и така нататък. От сърце ли? Ели, те са били големи герои. Аз съм сигурен на това, което съм чул от небето, че е истина. Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с небето. Да се отрече от наследствените грехове. Да се отрече от сърце. Но ако се отрича формално, няма да получи царе. Кажи се. Искам просто да се помолим за България, защото както мина конгреса на БСП, усещам една огромна... А той мина ли този конгрес? Мина. А, и кого избраха? Аз па нищо не разбирам. Нища? А? Корнелия Нинова. Корнелия Нинова се избра. Тя ли е на... На БСП. А, вече жените имат дума. Да се закамват. И мен това нещо много ме притеснява, защото виждам как започнаха пак с лъжите, пак с измамите, пак с интригите. Просто Бог да е в контрол. Да сложи много силна силата си там навсякъде, защото ние ще минеме пак през Ада. Не става така. Сестро, така е. Българите лъжат. Лъжат се българите. Защо така вярват на тези хора, не мога да разберам. Ами защото тук има между нас хора, които идват тук и гласуват за тех, за това. Болно ми е, че в този народ се лъжи, че всичко се лъжи. Ей, какво да прави? Е, съвет към Бог да направи така, че да отвори очите на тези всички хора, да им отвори очите. На целият този български народ. Как е възможно? Сега, чакай ма. Да вярваш на една жена, която от екрана бълва хиляди глупости и се закамва. Откъде ли е тя? Не знам, ако не си надо, тя да не може. Ама защо тя ти го надо? Защо ти? Тото има...
там, значи някой... Има свободна воля. Ама па всичките са от един Божи. Да казвам Бог да е там, да може... Ама народа се... Абе, сестро, кой гласува за те? Народа гласува. Кой ги вкара в народ, събра? Народа отива там и гласува за те. Не, имам чувство, че сами се избира. Кой е виновен? Господ, да, свободна воля. Обаче, искам да ви кажа, че Господ иска да спасява комунисти. Да ги спасява. Кога? Когато се покаят. Ето тук седна един човек, бивш летец. Бивш летец. Беше болен от Паркинсон. Главата му вър така, ръцете трепереха. Член ли си на партията? Да. Искаш ли да оздравееш? Искам. Трябва да я напусеш тази партия. Ама не знам къде ми са партийния ми билет. И дъщеря му, хоп, извади от едно чекмедже. Там два партийни билет. На БКП и на БСП. Значи те си имат и на БКП, още си и съществува партията, ама сигурно е в нелегалност, тайна. Погледнах аз 20 лева членски внос. Всеки месец човека си плаща член. Искаш ли да оздравеш? Трябва да ги унищожиш и да се махнеш от тази партия. Не можеш да служиш на антихристите и Бог да те изцери. Дъщеря му донесе една ножица, прас, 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 нареза ги на парчета, той гледа така, тя събра това партийните били, бум, в копчето за буклук. Помолихме се за този човек, мина една седмица, той се една тука, е точно тука на пачено местото и вика, ей, ти мене не ме ли познаваш? И аз съм го забрал. Гледай бе, ма не трепера, ма Круме, да не си ти, а бе аз съм бе. Изцери ли го Бог? Изцери го. Отказа ли се от партията? А, отказах се. Отиваме в едно семейство. Като застанахме от 12 на обед до 6 сутринта, през цялото време им говорим и за Бога какво, що било и така нататък. Едната внучка е болна от шизофрения. Не, а не беше по едно време дойде и постоянно ме апострофираше. Абе, ти верваш ли си на това, което говориш? Абе, какви вицове разказваш ми? Абе, какви глупости говориш ми? Пред цялото време. Аз си продължавам да си говори и да им обяснявам. Когато дойде между нас, в лицето имаше мрак, тъмнина. Постепенно лицето й просветна, буските й се зачервиха и тя започва да слуша. До сутринта, без да сме се молили, това момиче се промени. Промени се, дойде в София, кандидатства, приеха в университета, сега е студент. Бабата, като видя това, каза, аз съм партиен член, късам си партийния билет и съм до тука с партията. До тука съм. И след това им ходихме още 2-3 пъти. Тя се радва, кани ни да дойдеме тая баба. До тука съм с партията. Какво трябва да направим? Ами, трябва да им кажем. Хора, пътувате към ада. Пътувате към ада. Покайте се, партията няма да ви спаси в съдния ден. Защо? Защото е много грешна. Та партия е много грешна. 200 души взривиха църквата Света Неделя и избиха 200 души деца, старци, баби там. 200 души. Та кръв вика за отмъщение. И като седите в тая партия, тя вика за отмъщение. И шамарите идват върху децата. И ще дойдат. Искате ли? Искате ли ще дойдат? Защото тая кръв вика за отмъщение върху тия партийци. Върху тия партийни членове. Това е положението. Обаче народа пак търчи там и пак гласува. Сестри, от 20 години са в църквата и като е... Цвети, за кого гласувате? За никой. За никой? Е, това е най-добро. И ги питам, сестро, аби имам проблеми.
нападения. Не мога да спа. За кого гласува? Е как за кого? За БСП? И нема да имаш проблем. Нема, ще ги имаш проблем. Защо? Защо тая партия учи, че няма Бог. Тя е враг на Бога. Казвам го. Оремира майка и... Познаваш Чали, нали? Нали го познава Чали? Полковник. Бе шеф на градско управление на МВР. Той е внук на евангелист. А? Той е внук на евангелист. Обаче той ми казва, най-големия враг на партията е църквата. Това съм го чул достатъчно. И партията е враг на църквата. От устата му съм го чул, говоря го пред Бога. А неговият дядо е евангелист. Дядо му е евангелист. Враг. Защо бе Стояне? Защо е враг църквата на партията? Защото това е положението. Ами Сендов и той е бил също. Моля? Благове Сендов. Благове Сендов също от евангелски род. И Сендов е от евангелски род. Ама и на Георги Димитров майка му от евангелски род. Баба Парашкева от евангелски род. Ама какво се е случило? Приели са друго учение. Друго учение. И са попаднали под проклятие. И тия хора са под проклятие. И отивам при директора на училището, научих, че жена му е от 10 години лежи, парализирана, и му казвам, Алипия, повярвайте ме, повярвайте, Господ е силен да извърши чудо с жена ти ме. Не. Аз съм бил директор на училище. Учил съм децата и вярвам в Дарвин. Еми, Дарвин няма да помогне на жената. Дарвин няма да помогне на жената. Вярвам в теорията на Дарвин. Не е теорията, а Дарвин се отрекал тази теория. Това е положението, сестро. Жалко е за този народ, дето един колега там на брат Димчо вика, народа ни е прост, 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 прост. Вика, чакаме, българския народ е много интелигентен. Много интелигентен. И знаеме какво стана. Дано сега младите да не се страхуват, да не се плашат. Народа беше оплашен, трепере от страх. Някои хора познава мои приятели, за това, че не беха гласували по времето на Тодор Живко, ги пратиха по затворите. Това им е греха. Един ден и аз реших да не гласувам. И като се прибрах, ми вика там един директора на поликлиниката и вика, Петре, ела на банкет. Какъв банкет, бе? Абе, дадоха пари, малко пари, вика, че нашия блок, 78-и блок, сме гласували 100%. Как 100%, бе? Аз не съм гласувал. Абе, не, бе, 100% сме гласували. Как са гласували? И ми смолива. Айде, всички са гласували. 100%. Какво е това? Лъжи. Лъжи. Е, не може с лъжи вечно да се напредва. С лъжи до некъде. Добре, ще се молим и за този народ, Бог да му даде мъдрост, да внимава какво избира и какво, ама какво да ви кажа? Пред Народното събрание двама народни представители говорят, когато беше по времето на Жан Виденов, и те беха тогава от СДС-то опозиция. И ние не помна с кой брат минахме оттам и се заслушахме, че това така, че от това, че ако СДС-то ще оправи България, че и така нататък. Единият беше Васил Михайлов, доктор Васил Михайлов, а другия негов приятел. И попитаха, има ли въпроси, господа? Въпроси имате ли към нас? И аз дигнах ръка, е, бех както той е там накрая. Викам, аз имам един въпрос. Кой одобравя списъците на кандидат-депутатите? И той каза,
Е, какой бе човек бе? Държавна сигурност. Държавна сигурност определя списъците на народните представители от СДС, от БСП, от ГЕРБ, от не знам кой си и така нататък. Е, какво си? Ако държавна сигурност те одобри, ставаш депутат. Ако не те одобри, не може. Е, викаме, вие двамата как влезнахте? Е, случайно. Ние, вика, бехме назад, ама така стана, че влезнахме и ние, вика. Ама да знаете, че нас двамата повече нема да ни видите в Народното събрание. И това е истината. Тия двамата вече не ги видяхме в Народното събрание. А Васил Михайлов 4 пъти предложи в Народното събрание. Няма България да се оправи, докато в училищата не се въведе вероучение. Всички се смеят. Няма да се оправи България, докато в училищата не се въведе вероучение. Немало учебници. Народната библиотека има учебници, по които българските деца са учили вероучение преди 9 септември. Вземете ги, махнете ерголем там и ер малък и учебникът е готов. Учебникът е готов. Ако пък нема никакви учебници, вземете Новия завет, сложете го там на катедрата и почвайте от Матея 1 глава. Ето го вероучението. Това е вероучението. Добре, да се молим. Кажи, сестра. Братче, и сън, и споделя с църква. В този сън аз пътувах с трамвай. Така. На църква за богослужение. И когато слязох от единия трамвай и се запътих с една това по-голяма бързина и усърдие, защото вече закъснявам, ми се оказа, че е много трудно да продължавам. Имаше, събраха се народ, превозни средства и отведнъж видях как срещу мен на среща един едър голям мъж на средна възраст с един инструмент, такъв какъвто си виждали по улиците, работниците дълбаят да. Асфалта, за да го махнат. Работеше с много голям гняв, с много голямо настървение с тая машина и започна да се дига прах, който заля всичко наоколо и отведнъж абсолютно всичко изчезна. Нищо не се виждаше. Няма къщи, няма превозни средства, няма хора, няма павета, нищо няма. Едно голо, голо пространство, това е центъра на София. Едно голо пространство и аз видях как просто, аз не казвам, че това са гробове, но като издълбани гробове, един до друг, един до друг, един до друг, това беше центъра на София. Нищо друго не се виждаше. Молете се за града, в който живеете, за да преминем един мирен и спокоен живот. Трябва да се молим и за този град. Има много откровение за София, че София ще бъде превърната в разорана нива, ако софиянци не се покаят. Ако не се покаят. Затова първо ние трябва да се. Ние трябва да спрем с греха. Извинявайте, че ви държа прави. Плащам се за главата, когато отидеме да се молим и за тежко болни. Тежко болни от рак. Сестри, които са били по 50 години и 40 години в вяра. И когато ги питаме, вършили ли сте содомски грехове? Вършили сме ги. Какво е това? За християните, за християните. Какво да правим там за уния в света? И сега, нека ме чуе тоя Енчо Тодоров. Най-големата дарба, която Господ е дал на човеците е секса. Е го пише го в последната му. Секса! Секса ли е най-големата дарба? И какво е? Какво става около нас? Грехове, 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 грехове. Покайте се, защото иде видов ден. И уния, които
Господ знае как да избави благочестивите от напасти. Той знае как да ги избави. Може да сте на покрива и да се срути блока и да ви опази. А може да бегате и да се криете където щете, грехът ще ви намери. Така пише. Грехът ще ви намери. Така, да се молиме тия болните да седат. Кажи. За мен да се моли. Имам много силни болки. Силни болки? Да, и от диабета. И диабет? Да. Сега ти ми спомена нещо, обаче трябва да се разбереме. Ти си имаш приятел, така? Нямам. Отказах се. От кога се отказах? От миналата година. От миналата година. Чак от миналата година? Да. И още не си изцерен? Да. Ми добре. Внимавайте, които си имате. Може да си имате приятели. Може да си имате приятели. Обаче, ако се вършат ония грехове, нечестивите грехове, няма да има и царе. Няма да стане. Разберете го, Бог не може да бъде излаган. Показа брат Димитър. Много християни искат да надхитрат дявола. Не може, той е много хитър. Не може да надхитриме дявола. Не може Бог да го излъжеме, защото Бог е истина. Той знае всичко. Той знае всичко. Господи, слава да бъде на името Ти. Ти виждаш, че се вълнуваме от много неща. Виждаме, че идват наказания върху България. Тая страшна градушка в Пловдив, градушка в София, градушки на други места из България. А Твоето слово казва, градушката е приготвена за наказание. Градушките са за наказание. Господи, молиме Те да се смилиш над жителите на Ловеч. Вярваме, че ако там да е пролята много невинна кръв в този концлагер в Ловеч, жителите му, голяма част от тях, не са виновни за тая кръв. Ако има виновни, те да бъдат укарани до покаяние. Защото Ти не искаш да погине нито една душа. Нито на убийци, нито на комунисти, нито на седесари. Не искаш нито една душа да погине. Но искаш всички да дойдат на покаяние. Но Ти предупреди народа в Израел. Мислите ли, че тия галилеяни беха най-грешните, че така загинаха? Не, казвам ви, но ако не се покаяте, като тях ще загинете. Мислите ли, че тия 18 души, жители на Йерусалим, върху които падна Силоамската кула и ги изби, беха най-грешните? Не, но ако не се покаяте, така ще загинете. Ето и ние вярваме, че не сме най-грешните жители на град София. Но наистина, ако не се покаяме, като тя ще погинем. И затова Те молиме да дадеш покаяние на този народ. Господи, молиме Те, докарай българския народ до покаяние! Алилуя! Молиме Те, Господи, докарай до покаяние президенти, министри, управници, партийци, комунисти, седесари, които и които и да са. Докарай ги до покаяни. Ти си мощен и силен да ги притиснеш. Да ги притиснеш и да ги докараш до покаяни. Молиме Те да ни подариш, Господи, мъдри управници, които обичат своя народ. Да не бъдат алчни за гнусна печалба или за слава и власт, но да бъдат алчни, да бъдат слуги на народа. Молиме Те за истински слуги на народа в управлението на България и в църквите. Не господари, а слуги на този народ. Слава да бъде на името. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим Ти, Ти чу тия имена. Всичките са Ти известни. Ти си везде същ. Знаеш всичко, преди да бъде написано, знаеш го. Господи, разгледай тия
бележки, като писмени молби пред Твоя небесен престол, Отче святи и праведни, и разреши проблемите на Твоя народ. Молиме Те, разреши проблемите на тия хора. Освободи ги от злото, освободи ги от болестите, освободи ги от страданието, освободи ги от безсънието, освободи ги, Господи, от греха. Моля Те за тия, които са алкохолици или са вързани от други пороци, сила им дай да бъдат освободени. Молиме Те за Цветелина, разбърши я, освободи я от Твоя дух на безпокойство, на страх. Не може да спи по цели нощи, подари здравословен сън и подари спасително покаяние. Господи, дай да разбере как Ти гледаш на греховете, не как тя гледа, а как Ти. Защото чуваме пастири да говорят: Исус гледа по друг начин на нашите грехове и е много милостив. А ние чуваме, че Бог е огън поящащ за греха. И когато се доближиме до Бога, огънът гори греха и ние пищиме: Господи, помогни ни да се оттърсиме от всеки грех, неправда, беззаконие, лъжа, измама, фалшиви учения, фалшиви учители. Господи, опази ни, ако са ни лъгали някои учители, помогни ни сега да се свестиме и да ги отхвърлиме и да погледнеме на единственият наш учител, Господ Исус Христос. Амин. Защото си ни казал, но ние не сме послушни. Никого не наричайте учител. Никого. Защото един е вашият учител Христос. Амин. Господи, помогни ни да следваме Теб, да слушаме Теб, да изпълняваме Твоите заповеди, да слушаме Твоето Слово и да не се съобразяваме с фалшиви учители. Слава да бъде на името Ти. Господи, дай отново Те молим за жителите на Ловеч и околностите на Ловеч. Дай им и спасително покаяние да се опомни всеки жител на Ловеч. Господи, за да дойде съживление в този град и да се събуди този град и да се покае. Молиме Ти за София, Господи, ето и на мен Ти ми откри. И тази седмица ми показа разрушени блокове и здания, няма живо пиле, съсипани сгради, красиви, сринати до земята. Господи, това ще се случи, ако Той народ не се покае. И ние Те молиме за спасително покаяние. От президента и метача на улицата до патриарха и клисара в църквата. Да настане мир в душите им, да ни подарат, Господи, спасителното покаяние, но и любовта Христова, и да разбереме всички, че сме синове и дъщери на едно племе и на един народ. И този народ, Господи, Ти искаш да го събудиш и да го спасиш, но помогни ни да не приспиваме и да не пееме приспивни песни на този народ. Но всеки от нас го употреби, Господи, да събуди един, двама, трима, да събужда народа, за да идва при Теб и да намира спасение на душата си. Господи, молиме Те за сестра Цветелина, за нейното пълно изцерение. Да не се притеснява повече, но да има пълно изцерение в нея и в нейния дом. Ние Те молиме, Боже, всички наследствени грехове да ги покриеш с Твоята кръв. Да я очистиш от наследствена обременено. Да я очистиш от духовна горност. Да я очистиш от всяка лъжа и лъжливо откровение,
Господи, ако е имала такива и е служала лукавия, ние те молиме тя решително да ги отхвърли от себе си и да повярва на истината. И истината ще я направи свободна. Смили си за нас и помилвай ни. Молиме ти за нашите поплат роднини, привлечи към себе си, прибави към спасяващи. Мини сега от човек на човек, от сърце на сърце. Душе святи със силата на изцелението в Исусовото име, изцелявай Твоя народ. Изцелявай, премахвай главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай гърла. Изцелявай трахеи, хранопроводи. Премахвай язви, гастрити и колити. Изцелявай панкреаси. Алилуя! Изцелявай бъбреци. Изцелявай бели дробове. Изцелявай черни дробове и далаци. Изцелявай кости и стави, Господи. Алилуя, слава Тебе, Господи. Ето има хора между нас, които изповядват, че имат болки в колената, в краката, и цери краката им. И цери колената им, Душе святи, с силата на изцелението в Исусовото име. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Молиме Те, Отче святи, творечи Господарю на вселената, погледни през кръвта на Исус. Погледни през жертвата на Твоя Син върху всеки един от нас и помилвай ни, Боже. Помилвай ни, имаме нужда от Твоята милост и подари ни Твоя Божествен мир. Изпълни ни с радостта на спасението. Върни ни радостта на спасението и първата любов. Слава да бъде името Ти. Алилуя, слава Тебе, Господи. Молиме Ти за тия човеци, моля Те, за Стоян Владимиров, Боже, помилвай го, баща му е бил евангелски християнин. Подари му спасително покаяние, него и целият му дом спаси. Молиме Ти за всички други като него, подари им покаяние. Господи, Ти виждаш, че народа не вярва вече на политиците, каквото и да говорят и да обещават, хората не вярват и не искат да гласуват. И те измислят сега закон за задължително гласуване на сила да карат хората да гласуват, защото виждат, че народа не им вярва, но не искат да се опомнят, да се свестят и да започнат да говорят истината. Смили се за народа ни, Господи. Виждаш, Господи, и знаеш, и ние знаеме защо е това. Защото така Твоето Слово говори. Ако слушаш гласа на Господа, Твоя Бог, ще бъдеш глава, а не опашка. Ако не слушаш, ще бъдеш опашка. И ние сме опашка, Господи, защото народа ни не иска да слуша Твоето Слово. Не иска да слуша Твоите проповедници. Не иска да слуша Твоите пророци, а иска да слуша магьосници. Слуша врачки, гадатели, ясновидци и всякакви хитреци, слуги на дявола и еретици. Господи, смили се над простия народ и събуди този народ да не слуша врачки, гадатели, еретици, които проповядват прераждане и други глупости. Смили се зад народа ни, Боже. Милост за тия, които са по чужбина. Милост за Антоанета, Господи. И за Лилия. Смили се за нея, Боже. Ела по. Господи, ето тя изповяда пред цялото събрание, че имала приятел до миналата година и оттам са и проблемите. И ние те молиме сега да й простиш греховете, понеже си казал, изповядайте греховете си. И Той е верен да ви прости греховете и да ви очисти от всяка неправда. Дяволе, сексуален демон, напусни, ставите й.
Напусни я, освободи я нечестивицу, иди там, където Бог ти определил място. Заменяме ти с дух на сила, любов, себе владени. Господи, помилвай я, сине Давидо, молиме ти за тази сестра, която твърди, че са и направили магии. Разруши магиите, унищожи магиите. Ако има и други, които се съмняват, направи магиите на магиосниците нищожни и върни ги върху главите на магиосниците. Това слово да се изпълни върху главите им, който проповядва друго благовестие да бъде проклет. Господи, върни ги върху главите им, очисти домовете на християните, но дай сила на всички нас да очистим домовете си от окултна, партизанска и друга лъжлива, сатанинска литература и да очистим домовете си от сатанински символи, които носят проклятие на този народ. Милост за децата, милост за това детенце, Господи, което не могат да се справят 5 годишно, помилвай това дете и промени характера. Милост за тая жена, сина и алкохолик. Направи така, че да се погнуси от алкохола. Милост, Господи, за народа ни. Сине Давидо, смили се над нас. Молим ти за всяка тайна молитва, произнесена тайно в сърцето на моите брати и сестри, които са тук или ни чуват някъде в чужбина, въздай им наяве и радостта им да бъде пълна. Слава да бъде на името ти. Господи, ти знаеш колко голям кръст носи сестра Розалия. Моля те да й помогнеш, Господи. Молим те да помогнеш на Кристина, този дявол, който я плаши, този нечестивец, който я заплашва, Криси, да млъкне и да изчезне от дома и в името на Исус. Дявол е в името на нашия небесен Отец, в името на нашия Господ и Спасител, в името на Божия Святи Дух ти заповядваме. Дявол е, напусни семейството на сестра Розалия. Вън от Кристина, вън от дома и отиви там, където Бог ти определил място и не се връщай. Господи, мир на дома на сестра Розалия. Мир, Господи, за домовете на моите брати и сестри. Мир и радост да настане в дома на всеки християни. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, Господи. Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни да нам днес, и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата на веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всесъждия, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца пред всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашите песене и заради нашето спасение следва в небесата и се поклонил от Духа Святаго и Дева Мария и стара на човек и бе раждан за нас при Бог.
приходните благата и страна и леко време и възкръсна в третия ден според писанията и възкръсна в небесата и се сили ясно на отца и пак ще дойде за слава възсъдни живи и мъртви и царството му не ще има край и в духа свекарно Господи да творящи и управящи който туда е сорта и комуто се поклоняме и благославиме наравно с отца и сина и който е говорил чрез пророците една свята Селеска и Апостолска църква и си споведаваме едно прощение за опрощаване на греховете и жаркам със съседение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Благодарим за сладките думи. Отче Святи Павел, благодарим Ти, че имаме достъп до Твоя благодатен престол, сестра Чарзина и Сини. Святи се молим, че благодарим, да благодариш Тече. Амин. Тези греки представляват техните тела, те са обредени, ние не знаем, но при Тебе всичко открито. Но ние знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек, който да е живял и да не е съгрешал. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос понесе на кръста не само нашите грехове престъпления, но и нашите болести. Защото Ти казваш чрез пророка, в Неговите рани ние се изцелихме. И сега Ти замолим, Отче Благи, със Святия Дух, да дейше сърцата на тези люди, да възбориш тази вяра, че те са изстрени в храните на Господ Исус Христос. Изпотох живе болестни него, заповядаме ви в името на Господ Исус Христос. Напускате телата. Амин. Напускате душите. Амин. Напускате умовете. Амин. Напускате духа. Амин. Напускате техни дъмове. Амин. И ги слагаме по кръвта на Господ Исус. Затова вие нямате дадените участ. Въз врагове лука. Отивате там, като Бог е определил място за вас. Не се връщате нито. Не обрежете никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святи Дух, съвършено здраве за слава на Бог. Амин. Амин. На вас, на Бога и на вас. Трещите, които остават, е хубаво да се изправят и да не са мостни. Аз ви казвам, пред Бога ги слагат. Току-що обречен. Ако има видения, откровения казвай. Ето какво се видя. Това е господна трапеза, трябва да се чисти чаша. Това го казва брат Петър. Слава и благодарение на вас и на Бога и на вас. Когато започна с покаяние за народи, на огромна вълна, като в море, покаяние, и във вълната, брат Петре, не лодка, а кораб. Не се обърна, кораба във вълната, е така, кораба във вълната. Ще дойде буря срещу църквата.
за да може църквата да се опомни. Когато моли за магия тук за сестрата, виждам някакъв стъклен съд, фруктиера се казва, като така една полоба стъклена чиния с поставка, но не видях, че почнаха се слагат полове в тази фруктиера. Круши ли бяха, не може да видя. Сестра Розалия, която се помолите поне два пъти, мисля, че втория път правя лопата бел. Не виждам да работи, обаче то от небето, като силен пороен дъжд, бела тръгва нещо да копа, обаче се чупи дръжката и водата почна да го залива. С чупената дръжка така паднава вода. Благодарим, жив и здрав си. На Бога благодарим за теб. Няма представа, какво може да значи. Трябва да се работи. Да се окупава земята, да се в криси, може би, трябва да се... За градушката в Ловеч, за онези, които Бог иска да спаси, комунисти, престъпници и други, виждаме една тъмна, разнебитена кола, без прозорци, без фарове, без нищо изоставена. Еми иска добре ме ще иска да ги спаси и дава шанс. И мине благовремето и тогава вече ще бъде късно. За управници да бъдат докарани до покаяние, да бъдат избрани мъдри управници, така като слушам цялата информация, която се снася, от която голяма част е верна, управниците са служители на чужди държави. Основно, две вие ги знаете кои са. Русия и САЩ. Не. Русия и Турция. И Турция. САЩ не е толкова. За Цветелина. Значи виждам нещо като венче от нисички цветя, разноцветни върху зелена трева. Но има качели и лека мъглявина такава. Ще имам леко охлаждане или подобрение. Тези, които слушат врачки, баячки, магиосници, горко им, защото магиосничеството е като непослушание. За Антуанета. Значи виждам, имаше един робот в Междузвездни войни в първите епизоди. Лъскав такъв, метален, с човешки образ. Виждам го този робот за нея. Това е демон. Не бой се! За тайните молитви и явните молитви чувам тия думи. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. И за Христина виждам едно яко черно куче, такова дебело, здраво. Това виждам. Друг, има ли? Пропуснах, бе, тете. И да, ела. Като носите дрехи за молитва, е хубаво те да бъдат изпрани, да не сваляте тук дрехи, да слагате шалове, които сте носни. Като идвате на църква, да сте с чисти дрехи. Изтъпвам и с чисти дрехи. Знаем вечерната, прости го. Добре.
казах. По-близичко, това е добре. Само искам да довърши. Магия пропусна. Има първи Коринтияни 16:22 пише. Проклет оня, който не обича Господа. Още проклет. Да, добре. Казвам. Значи в началото за покаяние и за народа да се опомни да се покая, ами срам да го, ме, да го кажа някакви срамоти, ма дали няма да ги кажа. Ема това е народа. Той народа на това се. На това се е радва. Сега има някакво предаване по телевизията, се събират разни бабички и говорят разни сексуални вицове по телевизията. Извращения. Това се говори в ефир. И канат всички желаещи да отидат на техния клуб там, да си говорят мърсоти. Е, това е народ. Това е истина. Масово явление. Давай натам. Пак, нали, в тази връзка, значи като начало на кръста, нали, кръст. Да, кръст. И това са нещо, някакви цилиндрични такива предмети под него, под, нали, под двете рамена, е такива цилиндрични. Не мога да го обясня. Ами, вижте сега, има един кръст, който е с три еднакви и едно по-дълго рамо. Това е Христовия кръст, като дългото рамо е надолу. А равнобедреният кръст не е Христовия кръст. Той кръст беше на танковете и на самолетите на хитлеристите. Христос ли беше на тия самолети? Христос ли беше върху танковете? Равнобедрен кръст. Сега този кръст е на Малтийския орден и на не знам още какви там други организации, но това не е Христовия кръст. Има още един кръст, който е обърнат, дългото рамо е нагоре. Това е кръста на апостол Петър, защото е разпънат надолу с главата. Но сатанистите са го приели за свой кръст. И ако видите хора с дългото рамо нагоре, те се афишират като сатанисти. Да го знаете. Това за какво се отнася чрез това кръст? За покаянието в началото. За покаянието на народа. Без кръст няма корона. Хората си търсят други кръстове. Други некакви кръстове. Ама трябва да приемат Христовия кръст. Трябва да дойдат под ножието на кръста. И няма да стане такова покаяние с, нали, такива други религии. Натам. Не залъжи учителите, значи накрая залъжи учителите, както са тия старите пистолети, чифтета или как се казваха, да. Ами дръжката на това нещо, приклада е нещо такова ми се видя, което е черно и лъскаво. За кое беше? Залъжи учителите. Еми лъжи учителите, ти дърси ги, брат Христо каза, който не обича Господ Исус Христос да бъде проклет. Това е. А ти лъжи учители не обичат Господ Исус. Те обичат себе си, те обичат лъжите, те обичат желанието им да отклонят Божия народ от истината. Просто. Ми загастрите и аз ви някакъв съд такъв с две дръжки. Някакъв съд, тук е малко наръвен, нещо като на халба ми прилича, ама не знам дали е халба. Нещо такова. Загастрите и аз. Ами Господ да действа. Ние се молим за изцеряване на язви, на гастрити и така нататък. Но ако това е някакъв съд, нещо да се прави, да се варат билки и така нататък, не го приемаме, защото Господ лекува директно, макар че помагат и някои билки. Добре. Сега, ако не бъркам, имаше някакъв Стоян Владимиров. Да. Други такова.
Иначе една розичка, розичка нали не е разцъпнала ми още млада, бледа на цвят, не е червена. И е така се извиваше, обаче нещо се извиваше. Един ден пътувах с влак, с трамвая номер 2 и точно на площад Гарибалди това Владимиро се качи от предната врата. Аз бех на средната врата и като го видях, го извиках: ела да се видиме! И той като ме виде, като скочи от това и като побегна, си потроши краката да бе. Абе чакаме, не бой се бе, ела да се видиме! Дай Боже да го видиме тук между нас. Ами дедо му се е молил за него. Макар че мисля, че е извършил много страшни грехове, той трябва да се покаже за тия грехове. Но това е, не е невъзможно за Бога. Това не е невъзможно. Давай нататък. Сега имаше такова изречение: не искат да слушат Господи, искат да слушат брачки, баячки, май пак за народа. Така, да, за народа. Ами, значи нещо, което и прилича на тия китайските фенери, дето са нали, картонени, да. Или от тия, дето по църквите ги даваха на Възкресение да носим в текст. А, в това свеща да не се накапа. Да, не някакви такива. Нещо по-бълно. Еми, това иска народа. Да си ходи на врачки, да си ходи на гледачки и на Великден да запали една свещичка и да каже: готов. Спасени сме, нямаме проблем. Ама имат проблем. Спомнатам. Като каза, разруши магията. Значи да. Един пламък, много ярък пламък на една свещ, която беше оранжева. Или свеща беше, или под пламъка. Беше и свещ, която вън е са, част, и а вън са убийци и магиосници. Вън, в огненото езеро са убийци и магиосници. Ако има тук магиосници, да си знаят. Но Бог им дава шанс. Ние четеме в 19 глава от Деяния на апостолите, че магиосниците в Ефес донесоха книгите си и ги изгориха пред апостолите. И се покаяха. Така че ако има тук магиосници, имате шанс да се покаяте, иначе ще горите в огненото езеро. Макар че сега се появих учител, няма да има огнено езеро. Ще видим и дали няма да има. По-натам. Ти каза, спомена жена, чийто син е алкохолик. Да. Тя, там. Очертание на една ръка, очертание на една ръка, правеше така нагоре, отдолу нагоре. Издига ръце. Трябва да дигне ръце към небето, да се помоли. И то лява ръка беше нещо, ако трябва да уточня е така отдолу нагоре. Значи за Христина нещо като стълба, или беше като стълба, ето така нещо наредено, наредено както са стълбите, на стелаж. Като краката на стълбата, нещо подобно. На стелаж. Стелаж, да. Дай Боже да върви нагоре по тия стелажи. Да нема нещо по тия стелажи. Книги. Предмети, стелажи. Ами ако стоят там някои сатанински книги, магиоснически... Книги, всичко мазно. Вече няма нещо, което не знам Бог. В мазето. Всичко, всичко. Еми ви сега, а онзи ден дойде, аз съм служил една покривка, малка покривчица там и тя покривка стои много отдавна. Един човек ме вика: абе, какви са тия петолъчки тук? Аз не съм ги видял. И те си стои тази покривка. А какви петолъчки бе? Ами ето ги тук са се наредили. Абе, дай ще изфърла тази, такова, вземаха, изфърлиха, служих друга. Разберете ме, огледайте се. Огледайте. По време на Отче наш, който си на небесата, т.е. и на небето, и на земята, в тази, да. Точно в този момент, пак ръка с показалец нагоре, е така направи и премина в револвер. Както на небето, така и на земята, е в този момент. Както
на небето, така и на земята. Да, ето. Еми, това е волята му. Да бъде волята му, както на небето, така и на земята. Каква беше волята му на небето? Че изрена от небето Сатана и всички една трета от ангелите, така стане и на земята. Така стане и на земята ние, които се противят на Бога и не се покоряват. И се надигат против Господ. По-натам. Ами символа на вярата, значи един съд подобен на чайник, но не е точно чайник. Порцелано с дълго такова. Да. Как се кажеш? Като лейка. Като? Еми, символа на вярата, вярвайте го, когато го изговаряте. Всяка дума има сила в символа на вярата. Добре, продължава. Ами още, имаш още две, ама не знам, нали, едната е, нали, пак във връзка с символа на вярата, някакви слонски бивни. Някакви слонски бивни. Слонски? Бивни. Ага, тия. Ама не знаеш за кого е било. Накрая беше. Символа на вярата. А, по време на произнася. Ами това е сила, сила. Рогове сила, бивни. Сила, сега, ще се помолим за... За Кристина. За Кристина видях един едър мъж, много едър, голям мъж, с черна брада, с черна коса и така пренебрежително гледаше. Еми, демон, той ще ви бъдам демон, ама извинявай, само да попълня, само да за символа на вярата, Рози? Като отчертание на Виме или как да го кажа, това от кралите. Трябва да се храним с повече мляко. Може би означава, че някои евангелски християни цитат, че такива молитви с отче наши символа на вярата, ние не трябва. Аз съм чувал пастирите и се препирали с текста, че кръстените със Святия Дух не трябва да се молят с отче наши с символа на вярата. Защо бе? А това е вика за децата да се молят с тия. За учени молитви. А кой каза? Как да се молим? Исус! В Отче наш има концентрирано всичко. Всичко в една. Стига да го вярвам. Обаче, ако го вярвам и ума ни се разсожда некъде, все едно, че не се може. Какво беше твой наведете глави да се молим за сестра Антони. Господи, ето полагам Божието Слово върху Антони там. Твоето Слово е истина. В това Слово пише, че Ти прощаваш всичките ни грехове и изцеляваш всичките ни болести. Антонета е дошла при Теб, за да моли за изцеление от това автоимунно заболяване. Молим Те да я поръси с Твоята кръв, Исусе Христе, Сини Божий, да й прости всички грехове, неправди и беззаконие, които Антоанета е извършила от малко момиченце до днес. А ако върху нея има наследствена обремененост, ние Те молим и също да бъде премахната чрез кръвта и жертвата на Исус. Ако срещу Антоанета са изговорени клетви, заклинания, магиосничества и други сатанистки дела, разруши ги, Господи Исусе, защото Ти разрушаваш делата на дявола и затова Те молим да дойдеш в живота на Антоанета и да разрушиш делата на дявола в нейното тяло. Изцели духа й, изцели душата й, изцели тялото. В името на Исус.
болести душа, който предизвикваш тази автоимунно заболяване. Заповядваме ти да напуснеш тялото на Антоанета и да отидеш там, където Бог е определил място за теб. Не се връща и не обрежда и друга душа. Амин. Ако има някакво видение. Лаяр, нали знаеш, лаявите да, пот. Такива наливат с пота, с гръшка. И в касите, в която не знаеш какво има вътре, и излива течен метал. Обаче метал е много интересен. Не свети както стоманата, а нещо като свети като злато. Като? Като злато свети, така се нарива. То е така. Твоето заболяване, сестро, според това видение е допуснато, за да очисти Господ духа, душата и тялото ти и ти да станеш чисто злато пред Господ. Вярваш ли, върху си ти и може. Вярваш ли, че е възкъсно. И смят се помазвам в името на Отца, Сина и Светия Дух, за прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Господ да те възстанови и да бъдеш съвършено здрава Негова свидетелка. Амин. Значи, какво представлява автоимунното заболяване? Това е производство на антитела срещу собствените ти органи и отхвърля собствените ти органи. Това е много опасно болест. Ако може да ти изповяда по мирния договор, е много... Се изповядал си. Мирния договор, дадото ли? Не. Има ли мирен договор? Но органите ти са... Едно, не казвай, тя знае. Пашо, знаеш ли колко за сега? Бог ти изцерява, ама е много опасна болестта и затова е страшно няма да ти. Това говориш сега. В момента това говориш. И засипа звярата. Е, какво от това? Само ти ли го знаеш това? Защото си доктор. И сега? Тя няма да бъде царена, защото е много опасно. Рака какво е? Добра болест ли? Диабета добра болест ли? Али пак за ти ми посочи една добра болест. Едно свидетелство. Едно свидетелство. По този въпрос. Аз бях болен от автоимунно заболяване. А, така. Кажи го на пан. Кто е бил болен от също заболяване? И Господ ме изцели. Казвам го, аз съм го казвал друг път, но сега конкретно по този повод, защото не се е срещал. Това рядко се среща. Автоимунно заболяване срещу черния дроб. Това беше даже насочено така конкретно. Но може да се развие и за други органи, не само за едно. На мен е дебелото черво. Еми да. Това е дебелото черво и аз ви. И... Това са духовето. Нека медицински е обяснено... Духов. Да. Медицински е обяснено като... по този начин, но другото командва този процес. Обаче Господ като му забрани на този да действа и нещата. И човека се възстанови. Амин. Амин. Така же, началото за нейната молитва, както са тия нарисуваните древногръцките колони. Нали, отгоре имат на колоните, на стълбовете едни орнаменти. Да. Значи нещо е такова. После очертани ръце, като че гляда така си, ако две ръце. Е така. И след това... Това са Божите ръце на тебе, не бой се. И след това май, не знам, някакво странно такова, не мога да го обясня, но може би е зъл дух. Да? Зъл дух може би. Да. На такова ми прилича. Ама зъл дух е това, бе, да се маха от тебе, не бой се. Аз не казвам, че няма да бъде изцерена, напротив. Напротив. Добре, Пашо. Ами ти какво говори сега? Автоимунното е много страшно заболяване, то е страшно, то е... Това да може да ми попречи на моята вяра, честно казвам. Така че, то може да си говори много неща, аз повярвам. Това е достатъчно. Нека да пиша. Зали съм правени маги, някои чии, много огромни и страшни, и пъзната на своето бързо. Еми, това е същия демон, само че се е представил по друг начин. Сега ще помолим за тази сестра. Значи, моя дом е обед, всички биотия, биотия, никой болни, дъщеря ми заболява тарих на сърцето. Аз имам болести на очите, че не ми мога да живе често, че толкова се притеснявам. Внука му помъртна е по-драга, мъртна се драгата, не може да бъде държавен бом, никакъв на тикадрума състезател, не е никакъв да го търсят.
Затънали сме страшни грехове, страшни грехове и страшни нога. Непрекъснато не могат така да се върти. Как се казва? Мария и Лилия да ще това, което го върши е с магия да разрушава магия и запаля свеж, да я закопава. Това е грех. И трябва сутра, ами ти с магия, правиш магия. Правиш магия, да разрушиш магия. Аз така покаявам се, Бога ти прости. Съжалявам, не съм знаяла, мисля, че... Ама ти намерила ли си нещо, за да мислиш, че ти правят магия? На два пъти мъка немам, ни обладневам нищо, непрекъснато ми е лошо, непрекъснато... Абе, това е нападение, бе, сестра, това е нападение в някакво лошо. Някой е научил да правиш. Да, прости ми, покайвам се, Господи, покайвам се, не съм знаяла. Аз се турах там за молитва. Сега турах за молитва. Туда да я видим. Добре. Къде вижда змиите? Аз не виждам. Държ, ето. Къде се е наделно? Да, да, да. Гледайте мартеници, са черни мартеници, това е нещо черни мартеници. Черни мартеници. Тук е нещо като инжи. Това е като вампир. Това е като вампир, да погледнете. А погледнете това бели змия. Да, да, да. Благодаря ви за всичко и благодаря за Бога. Трябва да изгориш. Да изгориш тази кърпа, че има змии. Добре, да изгорем някъде, тук някъде. Има черни... Ще изгориш и вземеш друга. Да. Това и носите тези работи. Не съм злоя. Абе, не ги попозна. Печката ли дай? Печката ли дай? Печката ли дай? Как се казва? Мария и Лилия, ще гледам, че сме закъсали по куша от всички страни обе гори пиши. Айде да се помолим. Господи, молим се за Мария. Ето помазваме в името на Отца, Сина и Светия Дух, амин. И това помазание да мине от нея, върху дъщеря й, върху сина й, Сина. Господи, помилвай я, слаба за въденето ти. Молите за мир в този дом. Ако срещу този дом се вършат магиосничества, разруши ги. Ако има клетви, разруши ги. Ако има кръвина, покрий своята кръв. Молите, спаси тази жена и помилвай този дом. Господи, молите, мир дай в душата й и мир в дома й. Амин. Амин. Една сива шапка с някакви орнаменти. Ние свалихме шоу с фурмане. Благодаря. Дух на смърт, в името на Господ Исус Христос сега ти заповядваме да напустиш тялото на Антонета. Тя изповяда греховете си, иска да промени живота си и за това ние ти заповядваме да се махнеш от нея. Исус Христос е платил цената за нейните грехове. Цената е платена и тя изповядва, че вярва в Господ Исус Христос. И ти повече нямаш дял и власт над нея. Нейният дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Дух на смърт и разрушение. В името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядваме да напуснеш тялото. Да се махаш от костите и отставиш. Махай се и напускай това тяло и отивай там, където Бог е определил място за теб. Амин. Амин, амин, кажи амин. Сърце всичко ме буди, тук душа и тяло. Какво пишеш сега? Записвам се. Това да я напускам. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух. За благословение и изцеление за вечен живот. Амин. Сестро, звучи, ако искаш да се молиш. Може ли да питам кърпата, може ли на Бухук да отворим някъде? Иди дай сгоре. Ама скъса е на парче, за първо ще я вземе на Бухука. Скъса на парче, ще я хвърли. Ай, искай за нея да се. Стави от тук, да мога да седя за Бухук. Добре. Бог ми излекува, по-рано Бог ми изцели ръката и не му оперира.
Тя много неща само нападнали. И бъбрици, и мехури, болки ставите, вода гра получи, много неща. И очите ми са много добре. Бих ми четири инжекции, нищо. Нямам дивизия. Бъбриците имам проблеми с бъбриците и оттам ми дойде. А, да, също проблеми. Има видение. Да, казвам. Значи за нея беше нещо като, така се казва, ти едно червено беше, червено на цвят, на ръбено, а бе като тия гумените, дето така се стискат и са на... Боксьорите, дето го стискат. Дето децата понякога ги използват. Нещо подобно и над, над това нещо беше едно друго, пак на ръбено, не мога, не мога нещо. А иначе за нея нека черен видях, за нея. Пите е член ли на парка? А за нея нека черен видях. Не знам какво може. Какво става? Член ли е на партия? Не, не. Питаш ослепени. Питаш ослепени за учителя. Има да ослепени. Ама сема беше страда тая горичка сутка. Успете, шта? Ама... Защото и сърцето е ритми, има ритми, това е когато си греши. Господи, и много да са болестите ни, и много да са проблемите ни, ти си мощен от всичките да ни освободиш. Ние те молим и за тази наша сестра, тя е твое чадо, ти я познаваш, ти знаеш целия и дом. Молим и те, Боже, да я благословиш и помилваш, да я спасиш от всяка атака на противника. Моля те, Господи, ако срещу нея си изговорени клетви или заклинания, или зложелателства и каквито да са други неща, разруши ги и ги унищожи. Моля те, докосни се до всички вътрешни органи, и цели бъбреците, и цели Господи храносмилателна, отделителна система, и цели очите. Моля те, Господи, докосни се до очите. Моля те, Господи, и Твоя дух на подагра в името на Исус да напусне тялото. Махай се от костите и стави ти от кръвоносните съдове и отивай там, където Бог ти определил място. Заменяме те с дух на сила, любов и себевладение. Изпълвай я със силата си. Господи, помилвай я. Слава да бъде името ти. Благодарим ти. Господи, слава тебе. Помазвам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. За съвършено и царе на духа, душата и тялото. Амин. Значи, какво казвам за подаграта, че е болестта на богата? Не, защото от небалансиране е много чаша. Моя съсед на село е Сиромак и е болен от Кубак. Идея, знаете ли? Значи за нея аз отдея предишна и се възпомня за нея с жената. Някакви златисти такива нишки. Златисти. Не, идват, идват. Неща върху нея за осветяване. За нея, значи нещо подобно на, на глава на муха, на глава на муха с големи очи и след това една ръка, т.е. нещо като ръка, но с много големи черни ногти, така е. И сега, това е друг, е колкото една муха, обаче те те плати много. Гони го това, че да се маха от тези. Добре. Не се плашете, молете. Бог ще ви дадете. Той е по-тежка това. Аби много хора трябва. Времето и стави и сложни. Това е да се прави. Не ми изтериш, че ме трябва да ги това. Защото сега се дадете представите и какво е Бог. Thank you.
знаш, превърти полките в колената, в старите и простите. Господи, пъщи тая полка, която отива към някъде съм опотъл, не знаем ли защо е, но ти знаеш. И за това те молим и цели духа, душата и тялото. Дай съвършение и съвършенна радост в душата и ни освободи от всяка болест и от всяка нем. В името на Отца си и Светия Дух те помазвам за съвършено и царели и ти си да спи. Амин. Значи един метален кръст такъв орнаментиран.